Които изпратил, както предполагаме, той намеквал за някакъв начин, чрез който неколцина мъже, разбира се, медичите, биха могли да завладеят властта не само в един град, но и в целия континент. И не просто чрез военна агресия. В този хаос, върху леглото се намира копия на писмо от папските архиви, което Климент VII разпратил до неколцина от кардиналите си по онова време. Климент, който не случайно е от рода медичи, описва малкото, което е видял от трактата като труд с големи, но опасни възможности. Повече изплашен, отколкото заинтригуван, Климент се разпоредил ръкописът да бъде намерен и изгорен. Ако е бил малко по-смел, кой знае как би изглеждала картата на Европа сега. Но защо папата не е пожелал да увеличи властта си? За къде повече? Той е бил главата на католическата църква, най-големият източник за социален и политически контрол в познатия тогава свят и е държал най-големите козове. Той е бил викарият на Исус. Екскоммуникацията все още е била доста силно уражие. Той е разполагал с цялата възможна власт. Това, от което не е имал нужда, е било някой от съперниците му, най-вече Хери в Англия или Франциск в Франция, да се докопа до документа и да застраши европейската стабилност. И Климент го е унищожил. Точно там е голямата ирония. Той открил Айзен Райх, или по-точно незаконороденият му син Алесандро. Дукът на Верона го открил, но изтезавали до смърт стария монах, докато получат каквато и да било информация за местонахождението на документа. Климент вероятно е прекарал няколко много напрегнати седмици в очакване ръкописът да се появи в някой друг кралски двор, но нищо не се появило. Значи в крайна сметка документът не е създал никакви проблеми. На Климент – да. Ръкописът повече не се появил на бял свят. Всъщност, в писмо, написано до Алесандро около два месеца след смъртта на Айзенрайх, папата вече е бил убеден, че цялата работа е била измама, не е имало никакъв ръкопис и че Айзенрайх е съчинил заплахата само и само за да получи работа при някой владетел. И целият епизод е потънал в забвени. Като си помислиш, в началото на 30-те години на 16 век Климент не е имал време да се разправя по-нататък с ръкописа на Айзенрайх. Крал Хенри VIII скъсва с католическата църква и това е било далеч по-сериозна заплаха, отколкото някакъв хипотетичен ръкопис на умрял човек. Но ако той отново се появи, попита Сара, измъквайки копията на папската кореспонденция от купчината. Айзен Райх е написал ръкописа. И да, и не, тя замря. Това не е отговорът, който търся. Няма доказателство, няма ръкопис. Това е в което вярват повечето учени. Това е не то. Какво е да то? Митът за Айзенрайх, обясни той. Сара поклати глава. През последните няколко столетия името на Айзенрайх се появява в различни писма, документи, дори и в бележките върху полетата на една страница и винаги през периоди на политически борби. По време на 30-годишната война се появява един трактат. Науката на Айзенрайх. Силна вещ, но не точно в нашия коловоз. Нашият монах се появява по време на английския протекторат. Френската революция, дори и в този век и началните години на Третия райх. Тогава какво точно са си мислили всичките, че е имал да им съобщи, доколкото ни е известно. Кога и как да се предизвика хаос? Убийства, изгаряне на зърнените запаси, разрушаване на пристанищата. Не ти ли звучи познато и ти мислиш, че книгата действително би могла да очертае? Това, което мисля, няма значение. Ти ме попита какво са очаквали те да им каже документът. Очевидно, той е свършил доста добра работа. Проблемът е там, че никой до този момент не е вземал на сериозно позоваването на ръкописа. Защо? Защото хаосът никога не е възникнал ли? Това е защото повечето учени и вярват, че самата идея за мита е била достатъчно уражие. Сара вдигна глава. Тук вече изгубих нишката. Помисли за това. Ако искаш да консолидираш силите си и да си сигурен, че всички имат една обща цел – кой е най-лесният начин да? Ги сплотиш. Един общ враг, отвърна тя. Точно така. Заплаха, която ги принуждава да се бият рамо до рамо. И представи си, че в този момент откриеш някаква стара история за някакъв ръкопис, който призовава, да речем, към строги ограничения на индивидуалната свобода, към разрушаването на инфраструктурата на текущия пазар и така нататък. И убедиш се народниците си, че наистина съществува група, Готова да наложи тези мерки на държавата. Как ще постъпят последователите ти? Те веднага ще козируват и ще хукнат да унищожават заплахата. И по време на този процес ще изтребят цялата опозиция. Това ли всъщност е представлявал Айзенрайх? Попита Сара. Измислено оръжие, използвано от някои схватливи политици за елиминиране на опозицията. Така мислят много историци. Дори и името възбужда въпроси. На немски думата Айзенрайх означава стоманена държава или железен режим. Съвпадението е прекалено точно, за да бъде вярно. И ти си съгласен с това. Ако бях съгласен, щях ли да съм тук? Сандър се изправи и тръгна към банята, като взе пътям чашата си. Почакай малко, възкликна Сара, когато шумът от течащата вода отекна в стаята. Всички тези подробности за индивидуалните свободи и пазарните ограничения, откъде си толкова сигурен, че това го е имало в ръкописа. Не сме сигурни, отвърна Ксандър от банята с променен от течащата вода глас. Не забравяй, че всичко това е мит. А митът има тенденция да се подхранва от само себе си. За период от над 400 години се добавят още факти. Появяват се малки памфлети за разрастването на мъдростта на този велик мъж. Всичко зависи от това, какво искат онези схватливи политици. Той излезе от банята с чаша и хавлия в ръце. Изграждаш много сериозна постановка в полза на нетата. Съзнавам го. И така, днес след обед малко се поразрових. Той седна до нея на леглото. Преди по-малко от месец се появиха две статии, написани от един професор от университета във Флоренция единственият човек, който през последните 10 години защитава тезата за съществуването на ръкописа. Карло, Пескаторе, прочете Сара от най-горната страница в ръцете на Аксандър. Дълготире. Айзенрайх, Ладо Мандари Золото, дълго тире. Решеният въпрос преведе той. Наистина ли е разрешен? Попита тя, като се мъчеше да чете на трамото му. Не съвсем, макар че защитава доста добре тезата си от малкото, което съм прочел. Текстът е повече технически, но става ясно, че той е видял нещо, което смята за автентични откази от един от оригиналните ръкописи. Той подаде снопа листове и продължи да рови. Какво искаш да кажеш с това, един от оригиналните ръкописи? Обикновено винаги е имало два или три преписа. В случай, че оригиналът се изгуби или се повреди преди отпечатването му. Като предпазна мярка. За онези от нас, които вярват в сагата на Айзенрайх, смятаме, че е имало две версии. Едната е била изпратена на папата, а другата е запазил за себе си. И ако вземем предвид днешните събития, ти мислиш, че Тайк, Сежуики и Вотапек разполагат с единия, а Пескаторе с втория. Това би било забележително, не мислиш ли? И се опитваш да ме убедиш, че те биха могли да го използват за изграждането на. Нямам представа. Не забравяй, че работата е в това, какво виждат те в него, как го интерпретират. Вземи за пример Библията. Помисли си само колко много версии на истината хората откриват на страниците й. Подавана лъжичка по лъжичка по същия начин. Книга като тази на Айзенрайх би могла да създаде немалко фанатични последователи, някои прегърнали далеч по-страшна истина. Той се приближи до купчината и издърпа втората статия. Освен това, в тази статия Пескаторе сякаш твърди, че съществува някакъв план във времето свързан с ръкописа. Последователен, изграден на стъпки процес. Първо, за предизвикване на хаос, а после и за възползването от него. Това прави от документа нещо наистина могъщо. Добре, а какво би се получило, ако някой открие другата версия? Попита тя с вече оживено изражение на лицето. Биха ли могли да разберат, какви планове кроят нашите трима приятели? А не само като пробен полет. Предполагам, но... но какво? За опорства тя. Александър се върна на креслото. Виж, тук вече мога и да се отклонявам. Това е теория. Няма никакво доказателство, което да свързва. Двамата мъже в уличката бяха много реални, професоре. Онова, което се е случило днес в Вашингтон, също не е теория. Ксандър се втренчи в нея. Знам, той поклати глава. Просто когато идвах насам, ми хрумна. Хрумна ти, че това е част от някаква академична интрига, нещо, което да стане основа за следващата ти статия. Той бавно кимна. Е, очевидно, тук има и нещо повече. Изрече тя колкото на него толкова и на себе си. Това не е теоретично упражнение. Ако на тях им е известно, че пескаторе разполага с копие, те ще поискат да му го отнемат. Тя се придвижи до ръба на леглото и заговори вече по целенасочено. И те в никакъв случай не биха допуснали документът да попадне в ръцете на някой, способен да го разшифрова. Тя се увери, че думите й попиха дълбоко в съзнанието му, преди да се премести на другия край на леглото до куфарчето си. Виж, произнесе той, все още не способен да се опомни от последните пет минути. Аз си изпълних поетото от мен задължение. Знаеш как е свързан Айзенрайх с всичко това. Той я гледаше, докато тя разкопчаваше куфарчето. И така, коя всъщност си ти? Тя спря за момент и вдигна глава към него. Да ти кажа честно, и аз не съм сигурна. Това не е много успокояващо. Да, така е. Тя се пресегна под леглото и за момент беше заета с обуването си. Облечи си пълтото. Вземи си всичките неща с теб. Тя усещаше как оперативният работник в нея взема връх. Трябва да намерим сигурен телефон. Сигурен телефон ли? Попита той. Коя си ти, по дяволите? Вирджиния, 26 февруари 21-04 ча. Томас Грант, облечен в новопридобитата униформа на щатски войник от штата Вирджиния, седеше на предната седалка. Единият агент на ФБР беше зад него, а другият беше на волана. Имаше въпроси, които се нуждаеха от отговор. Те му бяха предложили да ги се Значи решихте, че той посяга към оръжието. Да, отвърна Грант. Значи вие действително си помислихте, че той. Грант внезапно се пресегна и сграбчи кормилото, като го извъртя, насочвайки колата в парапета. Мъжът на волана направи опит да го изблъска и овладее волана. Но беше застигнат абсолютно неподготвен. Миг по-късно колата се вряза в парапета и надвисна над пропаста. Саможертва! Изкрещя Грант. Саможертва! Колата се стовари долу и избухна при удара. Сара стържеше с ногти по тухлената стена, докато слушаше грапавата повърхност и помагаше по-лесно да се съсредоточи. Телефонната кабинка беше тясна, седалката предлагаше частичен изглед към книжарницата в дъното на коридора. Пейките и рафтовете бяха затрупани с книги до тавана подредените по край, едната стена лампи Тифани, върху трите дъбови маси хвърляха мека, светлина върху малкото помещение. Тя се бе надявала, че книжарницата ще откъсне малко Джаспърс от несигурността на момента. Помещението веднага бе оказало ефект, макар че първоначално не бе изразил силно желание да стои. Част от средновековен гоблен бе се умял да го разсее за момент. Не, каза тя. Абсолютно неприемливо. Добре. Гласът на Причард не се бе променил, Тонът му бе останал далечен, дори и при опита си да я убеди. Но може би ще е най-добре, ако дойдеш и да се възползвам от помощта ти, тя дори и не направи опит да скрие презрението в гласа си. Пред очите ми е една вечер в Аман, през която ти направи своя избор. Вече сме го обсъждали. Ако не беше извела Сафат, градът. Едно момиче загина заради този избор. Този живот беше пренебрежим при сравнение с съдбата на цял град, може би дори и регион последиците с израелците. Това нямаше да има никакво значение. Тя се принуди да спре, долавяйки отровата на омразата в гласа си, железния обрач около гърдите си и побелелите кокълчета на ръката си стиснала телефонната слушалка. Затвори очи и си пое дълбоко дъх. И откъде тази внезапна загриженост? Тя се насили да отвори очи и да ги впие в стената. Както винаги, ти си повече от щастлив да пуснеш поредната си стратегия в движение. Ние не си давахме сметка. Сара се изсмя и изпита наслада от тишината, която бе предизвикала. И за момент дори не съм се съмнявала, че не сте си давали сметка. Не, продължи тя. Идвам при вас и веднага ме откарвате в някоя малка и приветлива фермичка в дълбоката провинция на Мериланд, където да разберем къде е допусната грешка в терапията. Както вече ти казах, всички сме впечатлени от действията ти в уличката. Мога да те уверя, че никой не поставя под въпрос. Пет пари не давам, какво си мислите. Последва нова тишина. Тогава излиза и Сара. Ела, предай всичко и напускай. Той направи пауза. Този път не мисля, че има някакви допуснати слабости. Допуснати слабости. Тя усети как гневът се надига в гърлото й и изпита адско желание да удари мъжа от другата страна на линията. Вместо това, тя насили очите си да гледат към Джаспърс, който се бе прегърбил, за да прочете написаното върху гърба на някаква книга. Този беззащитен учен, абсолютно неподготвен за подобни мръсоти, без дори да си дава сметка в какво се набърква. Допуснати слабости. Думите дращаха душата й, както винаги. Чия отговорност? Сара. Чие доверие? Тя беше обучена да напуска. Обучена, че това е единственият начин да оцелееш. Но тя никога не се бе вслушвала в тия думи, никога не се научи. Вие нямате представа с какво си имате работа, нали? Последва поредната тишина най-добре ще е за теб, ако дойдеш. Вярвам, че доверието никога не ти е било най-добрата поза. Не, този път ще играем по моите правила. Никакви изненади в последната минута. Никакви допуснати слабости. Очите й се насочиха към Джасперс. Този път никакви пренебрежими загуби. Десет минути по-късно тя се появи в главното помещение на книжарницата. Оправдаха ли се инстинктите ти? Боцна и Оксандър. Очакваха обаждането ми, ако имаш това предвид. Тонът ти беше сдържан, докато сваляше един том на Антани трола по травта. Повече да ангажира с нещо ръцете си, отколкото поради някаква друга причина. Трябва да видя този ръкопис. Почакай, почакай. Несигурността отново се бе появила в гласа му. Кои са тези те? Щеше ли да има някаква разлика, ако знаеше? Ксандър не отговори нищо, докато Сара връщаше книгата на мястото и, и вземаше друга. Пескаторе. В кой факултет работи в Флорентинския университет? Теория на политиката, отвърна той, без почти да се замисли. Продължи опита си да омалуважи въпроса й, но беше все така развълнуван. Какво искаш да кажеш с това, че не би имало никаква разлика? Спомни си, че съм писал за. Не си писал за тях. Напрегнатият ти тон го предупреди да не продължава с настойчивостта си. Това, от което имам нужда, е едно препоръчително писмо до италианеца. Нещо, което ще ми позволи да видя върху какво работи той. И искам да си вземеш няколко дни отпуск. Знам едно място в Делауер. Ще се свържа с теб веднага, щом се върна. Почакай секунда. Ти ще отидеш да се срещнеш. Той има ръкописа. Прямотата и направо го зашемети. Разбирам, отвърна той. И какво възнамеряваш да правиш с него, ако той все пак ти разреши да го видиш? Остави на мен да се тревожа за това. Ксандър Кимна, Несигурността му бе преминала в чувство на бесилие. Значи аз ти давам писмото и изчезвам, а ти говориш с пескаторе. Просто е така. Той продължи да кима. За нещастие, не мисля, че нещо ще се получи по този начин още повече, като имам представа от Карло. За пръв път след приключването на телефонния разговор Сара го погледна в очите. Ти го познаваш. Тя не успя да прикрие изненадата си. Познаваме се от 10 години. Отвърна той с небрежен тон. Карло е един от другите протежета на Лунсдорф. Всъщност, той беше първият, който ме насочи към Айзенрайх и събуди любопитството ми. Аз се опитвах да ти го кажа. Така ли? Значи тогава всичко е наред. Обади му се и му предай, че аз идвам. Ксандър се опита да потисне раздразнението си. Просто така. Мисля, че на място ще се оправя. Настина ли? Той приседна върху ръба на рафта и кръстоса ръце. Хайде пак да го повторим какво точно възнамеряваш да правиш с ръкописа, ако и когато го откриеш. Той зачака. Ще бъде или на италиански, или на латински, а ти си предполагам перфектна и на двата езика. И разбира се, познаваш отлично езика на 16 век, така че да си пробиеш път през безкрайните страници, странична информация, нали? О, и още нещо. Продължи той, като набираше скорост. Карло не е от хората, които обичат да отделят много време на непознати. Той би могъл, подчертавам условната форма, би могъл да ти позволи да хвърлиш око на няколко страници, докато през това време бдително стои надвесен над рамото ти. И това ще бъде всичко. Той определено е най-грижливият академик, когато познавам. Да не споменаваме, че си и пада малко по параноята. Би могъл дори да си помисли, че съм те изпратил да му откраднеш идеите. Не, той ще бъде внимателен, самодоволен и може би малко по-снисходителен. Онова обаче, което със сигурност няма да намериш у него, е услужливостта. А и освен това няма да го намериш на мястото му. Прямотата му бързо бе преминала в раздразнение и дори може би с примес на укор. Откъде ти е известно всичко това? Защото също като останалите 200 учени от тази област, през следващите три дни ще бъде на конференция в Милано. Ксандър направи ефект на пауза. Утре сутринта хващам самолета в 6 и половина. И вече съм си взел няколко дни отпуск. Сара си позволи усмивка, докато пъхаше книгата обратно на мястото й. Разбирам, тя приседна до него на рафта, като сгуши ръце в скута си в знак на присмехолна загуба. И какво предлагаш тогава да направя, като имаме предвид факта, че ти явно си три крачки пред мен, след като не искаш да ми кажеш коя си. Нека аз поговоря с него. Ти и без това ще го направиш. Вярно, той се усмихна. Какво ще кажеш за хората, които може да не искат да откриеш ръкописа? Съобщението им тази вечер беше повече от ясно. По всички линии, тя направи пауза. Това не е игра. Малко е късно да ми обясняваш правилата. В гласа му вече бе започнала да се промъква увереност. Виж, ти дойде при мен. Разбирам, че си мислиш, че може би съм в някаква опасност но не би ли се сторило странно на всеки интересуващ се от дейността ми напоследък, ако не отида на конференцията. Планирал съм го от месеци. Така че аз просто решавам да отскоча до Флоренция и да се видя с стар приятел. Няма нищо необикновено. Той изчака коментар, но след като такъв не последва, продължи. Искаш да знаеш как се вписва ръкописът в цялата тая история. Тогава имаш нужда от някой, който може да го дешифрира, като едновременно с това има достъп и до Карло. Това бих могъл да съм аз. Правил съм му някои услуги в миналото. Няколко дни ще забрави за параноята. Всичко, което казвам, е, че ти имаш нужда от мен на някакво фундаментално ниво. Това, от което имам нужда, е някой, който знае с какво се занимава той. Този път беше ред на Сара да се замисли. Вероятността да го откаже от пътуването му беше практически нулева. А ако си е планирал нещата, може би в такъв случай внезапната промяна би предизвикала очудване у някого с което Джаспърс се превръщаше в още по-преследвана мишена. Преследвана мишена. Това беше фразата, която от месеци, години не бе спохождала съзнанието й. А сега изплува с такава лекота. Всичко това правеше още по-очевиден факта, че Причард отлично е знаел какво прави. Изпращането й под прикритието на консултация, свързването й с човек като Джаспърс, чувството й за отговорност. Тогава напускай, той никога не бе имал това на ум, защото е знаел, че тя няма да се хване на въдицата му. Беше я изработил по най-съвършения начин. Няма допуснати слабости. Оставаше само въпросът защо. Защо ще я кара пак да се връща там, откъдето бе избягала? Тя се загледа в учения пред себе си. Логиката му, колкото и да не искаше да си го признае, беше безупречна по конкретния повод. Какво точно планираше тя да прави с документа, след като веднъж успееше да се докопа до него? Гласът в нея се обади още веднъж, макар и по-слабо от преди. С чий живот си играеш, Сара? С чия доверие? Като имам предвид, че не разполагам с кой знае какво да те спра. Имаш ли избор? Май нямам никакъв, нали? Тя се изправи и се втренчи в очите му. Ще трябва да ми обещаеш, че няма да предприемаш нищо, докато не приключи конференцията, докато той не се прибере в Флоренция. Нищо повече от обичайния контакт. Защо? Не би ли било по-логично? Не, Оперативният работник в нея вече издаваше заповеди. Не забравяй, че ти не си единственият, който работи върху ръкописа. Трябва да се снишиш, поне докато аз стигна до там. Сега беше ред на Ксандър да изрази изненадата си. Докато ти, имам да свърша малко работа в Швейцария. Ще бъда наблизо. И помни, аз съм единственият човек с досиетата за нашите трима приятели. Ако нещата загрубеят, тя отново задържа погледа му. Ще е добре да има някой, който да знае какво прави. Сара направи пауза. Ти просто може да имаш нужда от мен на някакво фундаментално ниво. Децата лодуваха в снега, като се замеряха с снежни топки, които профучаваха в нощния мрак към почти невидимите цели. Голямото открито пространство, сгушено, уютно в основата на продълговат хълм, който се спускаше рязко от страната на тухлената сграда, служеше като съвършено бойно поле. Разнасяха се възторжени писъци приглушавани от звуците на скърцащите бутуши, тъпчещи почти замръзналия сняг. Малката залесена площ, която граничеше с миниатюрната арена, придаваше на картината умирително спокойствие. Самотна фигура стоеше на върха на хълма с цигара в едната ръка, докато другата бе пъхнал свита умрук за повече топлина в джоба. Джона Стайк следеше как димът от цигарата му се устремява нагоре и се смесва с парата, която излизаше от носа му. Знаеше, че прави грешка. Лекарят му бе казал да ги остави, но Тайк не беше от хората, които си отказваха каквото и да било удоволствие. С ръст над 1,80 и 80, той имаше стомах, който да го докаже, макар че огромният му бъчвообразен гръден кош правеше всичко възможно, за да прикрие голяма част от издайника под себе си. 115 кг живо тегло бяха добре скрити под кройката на дворедния му блейзър. Гледката в подножието на хълма му позволи да се отпусне за момент. Тези деца, толкова различни от онези в неговия плътно скрит свят. Той притвори очи и смъкна от плещите си последните няколко месеца, като прогони от мислите си и последните ден и половина. Спомените за собственото му детство, изкрящия смях, прогизналите от пот ризи и чорапи, задъханото дишане, студената изненада от внезапната експлозия на снежна топка в нечи гръб. Толкова по-лесно, толкова по-осезаемо. Цигарата му загорча. Той я захвърли настрани и долови продължилото не повече от секунда изсъскване, когато огънчето се безблъскало с снега. Звуците от пристигащите автомобили, внезапното нашествие от автомобилни фарове го върна обратно към вечерните задачи. Обърнал лице към приближаващите се светлини, тайк долови забързаните стъпки на един от приближаващите се помощници. Беше време да върнат на лицето си решителното изражение – маската на Авторитета, която характеризираше най-популярната фигура в света на телевизионните предавания. Тайк приглади гарваново черната си коса и закрачи към голямата тухлена сграда. Докато се спускаше по склона с помощника си край себе си, големите букви над двете дъбови врати се сляха по един магически начин в името. Частно училище Елкингтън, Тайк си разкопча палтото, докато влизаха през дебелите врати в малкия облицован с плочки коридор на училището. Впечатляващ стъклен шкаф. Пълен с трофей, стоеше пред него. Той смъкна палтото от плещите си и го връчи на младия човек до себе си. Дръж го в теб. Тази вечер искам бързо да се измъкнем. Помощникът му кимна и се насочи към редицата врати в дъното на коридора. Млада жена се появи от същото място с бележник в ръка и с загрижено изражение върху лицето си. Ейми Чандлър, продуцентката на Тайк тази вечер. Не бе особено възхитена от предложението за двуседмичното турне, приземило се върху бюрото и преди три месеца. 14 представления в 14 града. Тайк искаше да опознае феновете си да чуе грижите им. За нейните грижи не бе ставало въпрос. Имаш на разположение 4 минути преди да излезем в ефир, каза му тя. Твоите самоотвержени фенове 500 на брой. Търпеливо очакват обещания сеанс. Поклони им се дълбоко. Ще ти дам знак, когато останат 30 секунди. Тайк тръгна към двойните врати, като нагласяваше миниатюрната слушалка в ухото, преди да отговори. Ще сляза по централната пътека, каза той, докато тя му оправяше вратовръзката. Улови ме с предната камера, точно преди да се кача на сцената. Дадено, тя приглади вратовръзката върху ризата му, намигна му и каза в микрофона си. Идва. Загрейте ги. Ейми бързо се измъкна през вратата. 15 секунди по-късно дълбок и резониращ глас се промъкна през глухия шум от многобройни гласове, които идваха от към вратите. Добър вечер, дами и господа, и добре дошли на шоуто Тайк тази вечер. Бурни овации се проводиха в внезапното замлъкване в залата. Само след няколко минути ще бъдем в ефир, така че се отпуснете на столовете и ви моля да приветствате топло домакина на шоуто, господин Джонас Тайк. Тайк зачака знака от Ейми. Миг по-късно вратите пред него се разтвориха и овациите се засилиха с пристъпването му в светлината на прожектора. Класическата за срещи физкултурна зала с неизменния си подиум и дървен под заблестя под безчетните лакирания и покривания с восък, послужила като сцена за записа на таз вечерното шоу от заденената провинция. Студийното оборудване, камерите и колоните за излъчване в ефир бе натъпкано в едно място точно под баскетболния кош. Тайк вдигна дясната си, свита си в юмрук, Ръка в знак на приветствие и се насочи към публиката. Докато се придвижваше сред хората, той напомняше на мъж с безкрайна енергия, на мъж с визия, както го наричаха. Какво удоволствие само е човек да се изправи сред вас и да слуша думите ви, прогърмя Тайк, като стискаше наляво и надясно ръце. Той продължи да намига и да кима, докато си пробиваше път сред тълпата. След двете ритуални минути, той чу гласа на Ейми в ухото си. Още 30 секунди. Тайк успя да се изтръгне от една млада обожателка и тръгна по стъпалата към дъното на сцената. Пространството изглеждаше съвсем тясно. Подпрелите го от двете страни рафтове с книги и бюро сякаш му вземаха въздуха, но тайк беше наясно, че операторите си знаеха работата. Той спря точно преди края на стъпалата и зачака уводната част. Усмихни се Джонас. Разнесе се в ухото му едновременно с познатата музика. Той изпълни нареждането й, говорейки под сурдинка в малкия микрофон, защипан за вратовръзката му, с който поддържаше връзка с продуцентката си. Самолетът излита по разписание от Рочестър в 11.45 ли, ще почака, ако закъснеем. Не и тази вечер, Еми. Точно на секундата. Такъв е планът. А какво ще кажеш за жадуващите ти да те докоснат обожателки? И смя се тя. Ще искат да прекарат известно време с теб след представлението. Джонас. Точно по разписание и нито секунда повече. Той махна на един младеж на първия ред и се усмихна, докато говореше. Само тази вечер не. Гласът се извиси над музиката и аудиторията запази пълна тишина, докато Тайк се изкачваше на сцената. Тази вечер от Великия щат Върмонт, от градчето Елкингтън, поздравява с добре дошъл Джонас Тайк и Тайк тази вечер. Грохотът от аплодисментите отхвърли безмилостно индикаторите в червеното. Тайк бавно закрачи към бюрото, поздравявайки публиката и сочейки към едно или две непознати лица в тълпата. Стигна до стола си и седна точно когато музиката се извиси в крещено. Той поправи микрофона върху бюрото, премести едно снопче листче за бележки от единия в другия край и вдигна глава широко усмихнат. Беше време да вдъхновява, каза си той. Време да превърне визията в живот. Ама тази вечер направо сте страхотни. Публиката отново изпадна в екстаз. Тай ги изчака да се успокоят и седнат. Кимаше, махаше с ръка, подреждаше си страниците със сценария. Докато втренчен в камерата номер едно, продължи. Нека да предам на всички зрители поздравите на целия Елкингтън тази вечер. Както сами можете да чуете, тази вечер сме доста развълнувани. Последва нов взрив от овации. Момчета, през изминалите 10 дни сме посетили 10 градчета и подкрепата, която продължавате да ми оказвате, не спира да ме удивлява. През последната седмица обсъждахме какво ли не работни места, иммиграцията, данъците от публиката се разнесе стон, когато той се обърна към камера номер 2, а вчера той направи пауза, придобивайки внезапно сериозно изражение. Е, всички знаем какво ни беше в душите вчера. Той замълча за малко за да могат думите му да попият в съзнанието на хората. За нашите приятели във Вашингтон са нашите молитви. Той отново замълча и се обърна към камера едно. Тази вечер няма да предъвкваме старите истории, но на мен ми се струва, че те всичките носят едно и също ясно съобщение. Какво става в тази страна? В какво трябва да вярваме, когато работата ни, самият ни живот са подложени на риск? Губим ли контрол? Взрив от аплодисменти го накара да замълчи за няколко секунди. Това, което следва, е, че е дошло времето да направим така, че да се чуят гласовете ни. Това е и целта на цялата ни двуседмична обиколка. А тази вечер ние си мислехме, какво би било по-подходящо на тази прекрасна сцена в гимназията. От това да разговаряме за състоянието на образованието в тази страна. Вярно е, че може от време на време да ни се налага да затягаме коланите, дори може да ни се наложи да сложим по още няколко брави на вратите си. Но всичко това сме го правили и преди, когато става въпрос за децата ни и тяхното бъдеще. Тогава трябва наистина да си седнем на задниците и да се замислим сериозно. От дъното на залата се раздадоха одобрителни възгласи. Както знаете, нямам навик да започвам представлението с монолог, но тази вечер е. Тази вечер ще ми позволите. Искам да ми отделите няколко минути, за да ви поговоря за нещо, което е прекалено крехко, за да си позволим да го оставим в погрешни ръце. Той отпи от водата и положи ръце върху бюрото. Когато стане дума за образованието на децата, съществуват няколко доста странни идеи. Идеи, според които моралът не бива да се преподава в училищата, че религиозната вяра не бива да се поощрява. Лично за мен това е малко тъжно. Особено когато училището означава мястото, където ние превръщаме младите мъже и жени в хора, съвсем различни. Затова сме и тук тази вечер, защото се чувстваме болни и сме погносени от една система, която ни казва «не», която ни принуждава да се отказваме от собствените си идеали и има претенциите да заявява, че нашата визия била някакси неприемлива. Неприемлива, Тайк си позволи забавен смях. Когато ние сме тези, които искат по-висок морален стандарт, по-голямо чувство за обществено поведение. Една инвестиция в бъдещето на децата ни. Възбудените гласове от публиката се увеличиха. Знам, и аз самият не мога да проумея. Въпросът е, означава ли това, че ние искаме система, която да настоява за още повече контрол върху носителите на този млад живот, която иска същия вид свобода да избира какво да не преподава, както други искат да избират какво да преподават? Може би, но какво толкова лошо има в това? С обръщането на Тайк към втората камера, маркерът на аплодисментите отново достигна максимум. Ограничения, параметри. Това са здравословни неща, когато имат силно морално оправдание. Когато помагат за изграждането на характер. Както сте ме чували много пъти, да казвам, прекалено много време беше употребено в подкрепа на маловажни елементи, причините, които само злоупотребяват с думата право. В този случай правото да се преподава това, да се брани онова. Някои неща не заслужават този вид протекция, поне не в училищата. Тайк вдигна един вестник от бюрото и посочи към едно заглави. Четох, го онзи ден и направо бях изумен. Съдът отваря вратата. Прочете той, клатейки глава, докато гледаше в страницата. Нью Йорк Таймс поруменя от един закон, който твърди, че сексът трябва да намери място в класната стая. Публиката избухна в смях. Тайк вдигна глава с овчедушна усмивка върху лицето си. Хайде, не ми се смейте, момчета, знаете какво имам предвид. Той се изсмя и се обърна към един от операторите си. Тази вечер тук са се събрали доста шегубийци, пит. Може би ще си пие на една чаша студена вармонска вода. Публиката развеселено го аплодира. А сега вече сериозно, каза той. Нека ви попитам, има ли нужда дъщеря ми да знае за контрола върху ръждаемостта? Може би, но не и в нашите училища. Трябва ли синът ми да знае за хомосексуалистите и еднополовите родители? Вероятно, но не и в нашите училища. Трябва ли децата ми да влизат в контакт с музика, която ги учи на порнография и насилие? Бих казал никога и определено не в нашите училища. Тайк отпи от чашата си. Затова като правим петиции чрез нашите училищни съвети, ние искаме да дистанцираме децата си и себе си от една система, която в името на някой от конституционните ни свободи претендира за правото да налага тези стандарти. А аз използвам термина в много широк аспект върху всички нас. Това не са стандарти, това е извинение. Извинение да се поеме отговорност за онова, което става между тези стени. Последва нов взрив от аплодисменти. Когато питам правителствените служители, а аз съм длъжен да го правя. Защо детето ми трябва да бъде индоктринирано от банда либерални политикани, те нямат отговор. И става болезнено все по-очевидно, че според тях училищата не са нищо повече, освен по часови затвори за децата, които нямат желание да учат за себе си да не говорим за нещо друго. Те не са деца. На тях не им е позволено да бъдат деца при всичките тия безмислици, с които ги тъпчат. Може ли едно дете на 14 години да проумее какви въпроси повдига проблемът с абортите? Може ли едно 15 годишно дете да разпознае последствията от растежа в дом с еднополови родители? Може ли човек на 16 години да усети разликата между музиката и промиването на мозъците? Аз поне не мисля така. Залата избухна в овации. Стандарти. Тайко отново се изсмя недоверчиво с обръщането си към първа камера. Стандартите предполагат грижа, грижа за тези млади умове. За техния дух, за усета им за себе си. А това е изгубено. Той отново направи пауза. Сега да предположим, че ви кажа, че системата, варигата, която сме принудени да носим около вратовете си, няма да оцелее. И че когато дойде този момент, ние трябва да сме готови с училища, в които децата ни наистина да завършват с чувството за предназначение, за мисия. Един нов тип ученик, нов подход към обучението и активизма. Как бихте ми отговорили? Как бихте реагирали вие? Нови вълни аплодисменти. Но единственият начин, по който това може да се случи, тези училища да павират пътя и да наложат тези стандарти. Е, ако ние сега се отделим. Хора, ето към какво се стремим. Ние трябва да се подготвим да се наложим, когато дойде този момент. Ние сме на прага на повратен буреносен период. Прекалено много неща се случват около нас, за да не ги забележим. Истински се страхувам, че случилото се вчера в Вашингтон е само началото. Това е и причината това училище, тези училища да бъдат готови да поемат юздите, да застанат, като несъкрушима скала, върху която да съградим бъдещето си. Да павираме пътя към това бъдеще. Той се измести към втората камера. Какво ни носи това бъдеще? И как се подготвяме за него? Ето за това ще говорим тази вечер. Той вдигна листовете пред себе си и ги отмести на страна. Много съм ви благодарен че ме оставихте да се изкажа, но сега е ваш ред. Когато се върнем, ще видим колко още можем да развием тази тема тази вечер. Така че размърдайте си мозъците, момчета и момичета, а ние веднага се връщаме. Ярката светлина върху лицето му изгасна и Тайк се отпусна назад. Той измъкна миниатюрната слушалка от ухото си в очакване на гримьора, който се приближи от към крилата за още няколко корекции тук-там. Ей ми беше точно зад него. Държах ли ги будни? Попита Тайк. Само се придържа и в разумни граници, отговори тя, като положи нов сноп листа върху бюрото му. Накрая малко остана да прекрачиш границата. Буреносен период. Нека си останем във времето преди апокалипсиса. Имай ми доверие, Еми. Те всички захапаха. Те винаги захапват, Джонас. Това е, което малко ме плаши. Ти какво да не се оплакваш от рейтингите? Тя се усмихна и вдигна слушалката. Пъхни си я е в ухото. След 30 секунди отново сме в ефир. Тайк се усмихна. Да прекрачиш границата. Те бяха далеч поблизо, отколкото изобщо би могла да си представи. Чашата с се гушеше почти празна в дланта на оконал. Той бе изключил флуоресцентното осветление над главата си и си бе позволил да се поразпусне в мъждивия отблясък на обикновената настолна лампа. От стъклото на затъмнение прозорец го гледаше отражение. Неговото тяло, удобно разположено върху кожения диван, Някъде зад стъклото ледените води на потомък течаха мълчаливи и безучастни, накъдрени от лекия зимен дъжд. Вадички вода се стичаха по стъклото и се врязваха в спокойната картина. Денят бе преминал изпълнен с изненади, като не най-последната от тях се бе оказала на очакваната куриерска телеграма от Берн. Оперативният фонд. Сара Трент, доста позволен. Той не си бе губил времето и веднага бе потърсил Артер. Мислех, че я прибираме. Явно е надушила нещо отвърна Причард и е избрала да се залови с него. Аз не бих я оставил самотна и безпомощна. Избрала ли? Израмжа О'Конъл. Господи! Това е доста интересен начин на изразяване. Ти поне въведе ли е в останалата част от досието с Кентън, момичето в Монтана? По телефона. О'Конъл дълго не откъсна погледа си от Причард. Значи си го очаквал, нали? Има неща, които не могат да се предвиждат. Защо? Защо ще се връща отново в оперативния сектор? Защо не си ми казал нищо, Артър? Сега той допиваше последните капки алкохол от чашата си. Офисът му беше малко по-малък от този на Причард, но си имаше всичките необходими атрибути. Бюро, диван и много уиски. Без книги. Знаеше, че никога няма да ги прочете, така че какво го беше грижа. И никакъв Вашингтон, само реката и Арлингтън зад нея. Това беше гледката, която особено обичаше. Артер никога нямаше да го разбере. А и как би могъл? Той никога не бе имал възможността да бъде полеви офицер. Никога не бе посягал към чашката, за да успокои гузната си съвест. Не, Артер никога не би си позволил такова нещо. В продължение на 20 години бяха работили по този начин. Сигурно това беше причината той да има язва. А Артер, по-големия офис, наля си втора чаша и посегна към телефона. А Ирини, любов моя, трябва да видя Боб. Колкото може по-скоро. Да, знам че всичко това е малко неочаквано, но той все някога трябва да започне да печели пари. Не, ти ще се прибереш у дома в безопасност. Кажи на някой от момчетата да те закара. Той отпи от чашата си. Искам срещата да бъде неофициална. Не, няма да включвате дори и журнала на автор. Абсолютно извън протокола. Той направи пауза. И този запис го изтривате. Точно така. Кажи му, че ще чакам. О, Конъл затвори телефона и качи краката си върху дивана. Дъждът се бе обърнал на сняг и забулваше прозореца с бялата си завеса. Той се отпусна. Тя бе попаднала на нещо и то много голямо, за да се върне отново на работата си. Този път обаче не мислеше да посвещава комитета в подробностите. Във всеки случай не беше много изненадан от решението й. О, Конъл изгълта остатъците от уискито си и зачака телефона да звънне. Ксандър превключи фията на втора скорост и двигателят изрева при внезапното си усилие да преодолее острия завой в подножието на поредния хълм. Рязкото спускане от страната на пътя към къщите, вероятно на стотина метра, по-надолу разкриваше гледката на класическите характеристики на ландшафта в повечето картини от италианския ренесанс. Дори и мрачните цветове на зимното небе, надвиснало студено над стръмните склонове на апанините – не можеше да затъмни блясъка на земята и горичките в подножията им. Няколко пъти през последния час той за малко не се бе преобърнал в пропаста, замаян за миг от красотата на прелитащата покрай стъклата на колата му тосканска природа. А сега, с все по-бързото напредване на здрача, той нямаше друг избор, освен да насочи цялото си внимание към пътя, който безмилостно криволичеше пред него. Преди 4 часа бе напуснал Милано, бе се добрал до Болоня много бързо, Даже му бе останало време да спре и да глътне малко въздух заедно с следобедното кафе и сладките. А сега му оставаше около половин час път до Флоренция. Знаеше, че някъде след следващата група върхове ще се открие гледката на далечните очертания на Домо. Бялата ръбеста корона на Санта Мария дел Фиоре, символ на храбростта на флорентинците, на гения на Брунелещи и тяхната вяра в Бог и в изкуството. Кое от двете значеше повече за тях? беше трудно да се разбере. Сигурно бяха успели по някакъв начин да ги съхранят и двете в душите си. В свят, който правеше всичко възможно да култивира у хората по прозични интереси и студенина, движена от любовта на компютрите, масовите комуникации и бездушното изкуство. Не, че Флоренция се дистанцираше от 20 век, но нейният сигнален характер бе останал за радост на хората в едно съзнание, един план за величието на нейното минало. Той си бе избрал маршрут през селата, избягвайки по-бързите, в известно отношение антисептични магистрали. Наистина нямаше причина да бърза толкова, след като Сара трябваше да пристигне чак късно вечерта. Беше му изпратила телеграма някъде от Швейцария преди два дни и му бе оставила инструкции в кой хотел да се настани, след като пристигне в Флоренция. И под кое име да се регистрира. Това му се бе сторило малко странно но инструкциите й бяха повече от ясни. Инструкциите. Това бе възможно най-мекият начин да характеризира безапелационните заповеди, които получаваше. Никакви въпроси за конференцията за времето. Все неща, които биха придали на съобщението малко човешка топлина. Нищо, нека е така, бе решил той. И разбира се, тя му бе наредила да стои надалеч от пескаторе. Това развеселен си помисли той, беше най-лесната за изпълнение заповед по простата причина – че старият му приятел всъщност бе отсъствал. Без съмнение се бе задълбал още повече в мистериите на Айзенрайх и не желаеше да се откъсне, за да вземе участие в нещо, което в крайна сметка си беше социално събиране под маската на научен колоквиум. Внезапната поява на фарове в огледалото за обратно виждане го върна към реалностите на пътя. След като проумя, че едва ли може да види на повече от десетина метра пред себе си, той включи дългите. Светлини точно на време, за да избегне няколко скални отломъка, нападали по платното. Той рязко изви наляво и колата в миг се озова върху затревения склон на хълма, с сила, която го подхвърли няколко сантиметра от седалката. Втория път изви рязко волана надясно и автомобилът отново стъпи на асфалта. Разсмя се. Беше си заслужил цицината на главата. Прекалено боязливата му реакция, заради няколко камъка по пътя, бе причинила доста вълнение на шофьора зад него. Той отново погледна в огледалото за фаровете. Колата зад него рязко бе намалила скорост и внимателно маневрираше сред разпилените камъни. След няколко минути машината беше само на 40 на метра зад гърба му. Принуден да се съсредоточи върху последната отсечка от пътя, Ксандър започна да поглежда към огледалото на всеки 10-20 секунди. Отбеляза си, че колата зад него се приближаваше все по-бързо, движейки се по пътя с шеметна скорост. Беше малко странно, като си помисли как само преди няколко минути бе намалил, за да преодолее камъните. Автомобилът започна да найдрява в огледалото. След няколко секунди шумът от двигателя и заглуши неговата. А светлината на фаровете започна да го заслепява. За късмет началото на продължителен и прав, участък надолу му предложи възможността да намали скорост, за да пропусне край себе си колата. Водачът на автомобила зад него обаче нямаше намерение да го подминава. Вместо това, той се приближи само на няколко сантиметра и започна да го притиска, като го подхвърляше с всеки удар. Какво става по дяволите? Ксандър погледна през рамо, но видя единствено заслепяващите яростни фарове да танцуват през задното стъкло. Той се опита да прогони цветните петна пред очите си и натисна педала на гъста, превключвайки на трета скорост, защото започваше изкачване. Двигателят на малката му кола обаче не ставаше за съперник на машината на преследвача му. Мощните фарове отново се стрелнаха върху него и Ксандър подскочи от поредния удар. Сякаш се бе озовал в някаква клетка от светлина, неспособен да види пътя пред себе си с вече съвсем крехката и ненадежна мантинела покрай него. Господи, какво е това? Една дума проряза съзнанието му. Айзен Райх. Без да отделя очи от тънката метална лента, той натисна педала до пода, малката кола изрева от усилието. Колата отзад реагира по- Същия начин и отново се стовари върху задницата на фията, като този път го удари сериозно. Вече на гребена на хълма фиятът излетя над настилката, като секунда по-късно се стовари с стържене върху асфалта. Ксандър издебна момент, когато фаровете не блестяха в огледалото и бързо погледна назад. Преследвачът му се стрелна в лявата лента и изчезна от погледа му при следващия остър ляв завой. Той превключи с замах скоростта, като натисна педала на съединителя и долови как колата му едва не се задави от напрежението. С изправянето на пътя светлините зад него отново се забиха в ията му, като го накараха да примига и за миг да изгуби поглед върху парапета. Чисто инстинктивно Ксандър заби крак върху спирачката и усети как задницата на колата поднесе надясно и застърга в тънката преграда, зад която беше пропаста с горите. В този момент голямата кола на преследвача профуча по край лявата му страна. Не способна да реагира по най-бързия начин на внезапната промяна на скоростта. Ксандър мигновено дръпна крака си от спирачката, колата му се намести върху пътя и той се съсредоточи върху задните светлини на озовалата се вече пред него кола. Тя също започна да намалява скорост, сякаш подмамвайки го отново да я задмине, за да си продължат играта на котка и мишка. В този момент фаровете му проникнаха през задното стъкло на машината отпред и успя да зърне очертанията на две фигури едната си яйцевидна форма на плешива мъжка глава, която се бе обърнала назад от предната седалка, за да погледне колата, която току-що бяха задминали. Ксандър се зачуди, колко ли дълго щяха да изчакат преди следващия си ход. Нямаше и най-малката представа какво да прави. Айзенрайх го бе проследил, бе го следил в Милано, без съмнение и в Болоня, и сега го чакаше. Беше се проявил като голям глупак да не го очаква. Но да очаква какво? Какъвто и да беше отговорът, те сякаш имаха голямо доверие в умението му да разшифрова теоретични загадки. Теории, помисли си той. Всеки път теории. Заблуждаващо примамливите панацеи, които обещаваха решени, но неизменно разочароваха. Той бе поставил кариерата си в опасност прекалено много пъти в името на някой от неговите любими проекти. Една от онези теории, която бе изглеждала толкова вярна по онова време. И въпреки това, той си бе създал достатъчно известно име заради своето въображение способността си да отделя рационалното зърно при разпада на теоретичната си конструкция. И от тези оскъдни зърна той бе се умявал да изгради някой от по-проникновените си подходи до онова, което в крайна сметка се бе оказвало въпрос без отговор. Винаги беше игра с представата кое е ценност и кое не е, кое е димна завеса, предназначена да не допусне странично око до съкровените тайни. Лунсдорф бе видял таланта, бе успял да го извлече от него, беше го принудил да разпознае страстта си към къщетата информация, които винаги лежаха само на ръка разстояние. Отвъд миража. И бе успявал, много често като изненадваше дори и наставника си. Практическите приложения от дадена теория начините, по които можеше да бъде приложена, за да доведе до добър ефект, си оставаха до някъде заразни, от тях нямаше отърване. Той се бе опитвал да убеди Сара в противното с Макявели. Но Оксандър се познаваше достатъчно добре за да се заблуждава по този повод. Беше прекалено добър в изясняването на теориите, за да ги отхвърля като прости идеи, а сега Айзенрайх оживяваше от хартията, което си беше доста страшничко, като имаше пред себе си гледката на преследвалите го мъже и въодушевяващо, като имаше предвид собствената си страст. Колата пред него рязко зави наляво, потъвайки в нещо, което напомняше океан от мрак. Неспособен да реагира достатъчно бързо, Ксандър откри, че се придържа към червените габарити на колата пред себе си. Звуците от превключване на задна скорост го накараха да се раздвижи. Той отчаяно заби крак върху спирачката и смени на по-ниска предавка, за да увеличи максимално дистанцията между себе си и преследвачите. Мощните фарове още веднъж се забиха в очите му и го накараха да потърси спасителен ориентир в парапета. Резките завои, спускания и издигания на пътя сякаш зачестиха още повече. За негово облегчение промяната на терена явно затрудняваше преследвачите му не по-малко от него, с което му позволяваше да избегне по удари отзад. Но дори и така, те все повече го настигаха с всеки нов завой по пътя. Всеки удар вече можеше да се окаже фатален за управлението на фията. Парапетът продължаваше да се точи покрай колата, спасителна преграда между преследвачите и пропаста отвъд. Изведнъж, пръкнала се сякаш от нищото, пред него изкочиха резките очертания на дома, разтеглена сфера, плаваща над море от. Светлини, Флоренция. По край колата му започнаха да прелитат къщи, пръснати върху хълмовете, чието склонове плавно започнаха да се снишават. И пътят започна да се нагажда към терена. Резките завои и криволиченията преминаваха в продължителни прави участъци. Ксандър отново смени скоростта и вдигна до максималната, която позволяваше двигателят. В огледалото видя, как колата зад него реагира по същия начин, като скасяваше неумолимо дистанцията помежду им. Ксандър нямаше много голям избор, освен да натисне яко педала, за да се откопчи от връхлитащия го убиец. Струпвания от къщи се стрелнаха покрай него, образувайки странна аморфна стена, през която се промушваха автомобилите. Разбирайки, че се приближава все повече към града, Ксандър започна да си дава сметка, че скоро шосето щеше да се разтвори в хилядите улици и улички на Централна Флоренция лабиринт, в който човек може да се изгуби или пък да се озове в капан. Или нещо още по-лошо. В един момент, в който вече ударът изглеждаше неизбежен, пътят по някакво чудо започна да извива надясно, като постепенно се с шосе, което според Ксандър беше централната магистрала от Болония. Той се прехвърли без всякакво забавене върху четирилентовото платно, като за миг се размина с някакъв стар автобус който също успя да свърне в страни и да избегне смъртоносния сблъсък. Пронизителният клаксон бързо се стопи в далечината с навлизането на фията в движението към града. Хвърли поглед към огледалото и видя как голямата кола се мъчи да повтори номера му. Но размерите и тук вече бяха по-скоро пречка, отколкото предимство. С всяка задмината кола той се отдалечаваше все повече и повече от преследвачите си. След минута вече го деляха стотина метра от тях. Беше навлязал в града. Внезапната поява на Централна Венеция винаги го бе изумявала страшно. Само до преди 5 минути той бе препускал през областта Тоскана, а сега правеше всичко възможно да избегне първите признаци на задръствания, породени от пиковите часове. Той намали до разумна скорост и се вмести в движението, докато прекосяваше пияца Дела Либерта и старата порта Сан Гало, реликва от средновековното минало на града. Старата каменна фигура се стрелна от лявата му страна осветена отдолу и окъпана в ярката светлина. Ксандър нямаше никакво време да й се полюбува. След като зави в широкото авеню на Виелеса, Лаванини, той отново набра скорост, стрелвайки се през всички междини, които можеше да зърне между колите, като забави само на Виелефа, сроци и мрежовидния маршрут до железопътната гара. Това беше най-доброто място, където можеше да остави взетата под наем кола и да се изгуби сред тълпата. Още щом зави в дългия проход на пяца, дел стационе и от двете му страни започнаха да изкачат знаци за местата за връщане на колите. Той намали скоростта, зърна едно празно място сред паркиралите коли и плъзна фията в малкия празен правоъгълник. Дръпна сака и куфърчето си от задната седалка. Отвори вратата и се насочи по най-бързия начин към главния вход на гарата. Поглеждайки през рамо към малката кола, с радост установи липсата на крещящи следи от стълкновенията по хълмовете. Облегчението му се подсилваше и от факта, че наоколо не виждаше голямата кола, устремена към гарата. Той ускори крачка и се плъзна през една от входните врати. Вратата се затвори зад гърба му, и той не успя да види как черният Мерцедес, който го бе преследвал сред възвишенията, завив прохода към паркинга на гарата. 3. Законите са точно толкова надежни, колкото и хората, които ги създават. А стабилността никога не трябва да се поверява на човешкия каприз. За върховенството, глава 18 Римско. Ксандър се сблъска с море от човешки тела, докато си пробиваше път към главната гара. Ранните вечерни влакове бяха композирани на далечните коловози в очакване на работници и служители от града, кондуктори си подвикваха един на друг загадъчни имена на населени места, заглушавани от свирките на преминаващи локомотиви. От лявата си страна забеляза гише на Херц в което жена със съответния златен шал работеше нещо на компютъра. Той си проби път през тълпата, стигна до гишето и връчи ярко жълтия плик, който съдържаше цялата необходима за наемането информация. Тя започна да прелиства документите, а Ксандър небрежно оглеждаше гарата, като от време на време се обръщаше към жената, за да й отговори на поредния въпрос. Говорите отличен италиански, синьор Джасперс», каза му тя, докато набираше информацията. Ксандър прояви достатъчно съобразителност да се усмихне. Много сте любезна. Има ли наблизо телефон? Тя му врачи квитанцията. Можете да ползвате този тук, ако се обаждате в града. Иначе ползвайте онзи там. И тя посочи с ръка в другата посока. Ксандър нямаше намерение да стои до гишето. Искаше да застане някъде, откъдето да вижда по-добре в случай, че непознатите преследвачи не се бяха отказали. Телефонната кабина изглеждаше идеалното място. Той кимна и пъхна квитанцията в джоба си, после се насочи към редицата от телефони, като през цялото време държеше. Потоко входните врати. Вмъкна се в една отворена кабина, и извади от джоба бележката с номера на хотела и го набра. Сара му бе запазила стая под името Фабрици. Докато чакаше сигнала, Сандър забеляза млад мъж да се втурва в открития атриум на гарата, очевидно търсейки някого. Не беше труден за забелязване защото при почти двуметровия си ръст и 120 си килограма, главата му беше съвършено плешива. Ксандър пристъпи към дъното на кабината, мъжът от колата. Той проследи как гигантът се приближи до гишето на Херц и започна да разпитва служителката. Ксандър продължи да се притиска още по-навътре в кабината, докато гледаше краткия разговор. Разнеслият се внезапно в слушалката глас го стресна. Здравейте, хотел Донато! Той внимателно окачи слушалката и продължи да следи мъжа до гишето. Жената не можа да му свърши много работа, а мъжът се придвижи до по-централно място в гарата, където остана може би две минути, като бавно се въртеше в кръг. След като не успя да открие нищо, той се придвижи към един изход, с ръце дълбоко напъхани в джобовете на палтото си. По някакви неосъзнати причини Ксандър го последва. Веднага, щом мъжът излезе през изхода, Ксандър забърза през гарата, като блъсна един или двама нетърпеливи пътници. Преди внимателно да излезе на студа, огледа района на паркинга, като се придържаше към сенките. Фаровете на маневриращите коли пронизваха мрака. В един момент зърна гола глава да се запътва сред хаоса към голяма черна кола близо до изхода. Ксандър го видя да се вмъква вътре, очевидно, за да докладва за неуспеха си. Седалката на шофьора беше заета от мъж с голяма брада. Реакцията му обаче не беше такава, каквато бе очаквал Ксандър. Той просто кимна. Нямаше изблик на гняв само едно кимване. А в следващия момент последва нещо още по необяснимо. Мъжът се извърна и погледна през задното стъкло. За миг на Ксандър му се стори, че мъжът гледа право към него, състаена сред брадата си усмивка. Това беше достатъчно, за да го накара да отстъпи крачка назад, когато колата потегли по алеята. Такси, синьоре! Ксандър се опита да овладее мислите си. Той гледаше право в мен. Синьоре! Повтори мъжът. Ксандър тръсна глава и погледна си вокосата фигура до себе си. Донато, изрече той, все още замаян, прекрачвайки бордюра. Влезе в таксито и седна, докато през това време дребният човечец постави чантите му в багажника. Половин минута по-късно мъжът се намести зад кормилото, усмихна се на Ксандър и каза «Хотел Донато си». Един пластмасов стол служеше на Сара като последното място за чакане. Сгушен сред множество подобни на удобни седалки, той беше съвършената точка за наблюдение на всяка интересна личност на фона на дълга пътека до главния терминал на летището. През последните 6 часа бе направила всичко по силите си, за да сведе до минимум нежеланата публика. Влакът от Берн до Цюрих, самолетът от Цюрих до Милано, а сега експресът до Флоренция. Тя бе решила да мине този маршрут на малки отсечки по две причини. Първо, щеше да има само един списък на пасажирите като по този начин името й влизаше в минимален брой подобни списъци. Второ, тя искаше да изкара Айзенрайх на открито. Сложната до някъде схема бе оправдала и двете й съображения. Един дребен и изнервен човечец бе присъствал на гарата в Берн, в самолета на Алителия и без съмнение точно в този момент се луташе нейде из терминала, като трескаво се оглеждаше за Сара Трент, жената с риза на раета, джинси и бутуши, която бе видял да слиза от самолета. Сега обаче, както седеше сама, тя беше съвършено различна от предишната Сара. Жена с коса, издърпана назад, с червеникав оттенък, ще славе на опит на италианските жени да се изявят като представителки на севера. Тъмните очила придаваха на лицето й далеч по-гловато по изражение. Дрехите също вече не биеха на очи, полай блуза в убити цветове под тежко черно палто. Вярно, незначителни промени, но направени от веща ръка нямаше проблеми с разтварянето си в околната среда. Промяната бе станала преди 2 часа, 5 минути след като бе излязла от митницата. Беше се вмъкнала в дамската туалетна до главния изход и близо 40 минути се преобразяваше. Умение, което бе възстановила много бързо. В памета й изплуваха спомени от началото на службата и в комитета. През онези първи години, когато само една смяна на дрехите се бе оказвала достатъчна. До момента, в който О'Конъл не бе видял още нещо в нея, нещо, което му беше подсказало, че дарбата и не се състоеше в костюма, а в преобразяването на цялата и личност. Способност да се превръща в нещо съвсем различно от онези, които трябваше да манипулира. Причард също бе съзрял възможностите, съвършеният инфилтратор. Сара се огледа в огромното огледало и стигна до мисълта, че просто е излишно да си задава повече въпроса защо миналото със своята пронизваща и строго пресметлива сила се бе завърнало с такава яснота беше повече от достатъчно да се остави на инстинктите си. Този път обаче тя щеше да поддържа връзка с Сара, да дефинира повторно оперативния работник като нещо повече от трезв кълъв за студена бруталност. Отново някой до такава степен в несъгласие с арената налагаше двойнствеността, чувството за отговорност. В края на краищата не беше ли Джаспър с причината, поради която се бе оставила да я въвлекат отново в коварните си мрежи. Тя се бе появила, без дори да предизвика и най-малкото подозрение у бъдещия си съучастник. Толкова различно от първия си сблъсък с хората на Айзенрайх. Преживеният в уличката ужас сега изглеждаше съвсем избледнял. Дори някаква прилика с нормалността се бе завърнала в Вашингтон, страната, която с прекалено голяма леснина приемаше преживения ужас като изолирано събитие. Сара обаче беше наясно по въпроса. Това беше само първият опит. И въпреки това, все още нямаше нищо осезателно, за което да се захване. Прекалено много оставаше обвито в мъгла, забулено в сянката на ръкописа, който трябваше на всяка цена да види. Това, от което се нуждаеше, бяха факти, навързани един за друг като броеница, за да изчезне всякаква двусмислица, да се проясни схемата на нещата, за да може да предприеме най-точните контриращи действия. Опознай тези мъже. Бъди активната страна в опознаването, не ги оставяй те да те опознаят. Показвай им само техните отражения. Заповеди от далечно минало. Това беше и причината, поради която се бе свързала с Ферик. Името отговаряше точно на притежателя му предпазлив, внимателен, носител на любопитното качество разрушителност. Уменията му обаче бяха далеч повече от продължение на желанието му за насилие. Те бяха инструменти, обединени с лоялност, която нямаше нищо общо с парите, с които го снабдяваше Сара. През годините тя го бе окривала от комитета. Той беше нейн източник на информация, неизвестен и недосегаем. Рядка комбинация. Тя бе поместила обява в един от бернските вестници. Както винаги се бяха срещнали в едно малко кафене по край Ар, бележката ти ми дойде съвсем изневиделица. Той не откъсваше очите си от авенюто и говореше прямо с глас. Не мислех, че ще се върнеш. Нещата се променят. Това е очевидно. В Европа ли си? За сега да. Той кимна и отпи от бирата си. А мястото на среща? следващата седмица. Същата колона. Добре, парите са депозирани в банката. Той си позволи усмивка, като остави няколко монети върху масата, докато ставаше. И не забравяй да поздравиш майка си от мен. Изрече той вече с по-висок глас. Докосна шапката си и тръгна с небрежно провесени ръце. Съобщението по уредбата на гарата за влака я върна към действителността. Тя се изправи и тръгна към ескалатора. Чикаго 2 март, 12.15 часа. Имаме проблем, Марти. Разнесе се гласът от Интеркома. Проблем. Мартин Чапман, 37 годишно гениално дете, който бе избегнал най-лошото през 1987 година и сега работеше като изпълнителен директор на инвестиционната групировка Хелбърн, разглеждаше числата върху личния си екран. Надхвърлили сме всякакви лимити, отговори анализаторът. Някой от тези опции. Току-що погледнах търговията с зърно през последните две седмици вижда ли си ги? Не съм сигурен, че ще имаме желание да се движим в тази посока. При това темпо, какво казва компютърът? Компютърът ли? Компютърът казва, че е всичко ни е наред. Но дори само още два часа като този и пазарът ще го загази здравата. Разпродажбите на запасите от зърнени храни непрекъснато растат. Тогава всичко трябва да ни е наред. Думите носеха някаква окончателност. Последва пауза. Чакай да хвърля по-отблизо едно око. Само да се уверя. Нова пауза. Добре, Тим. Що мислиш, че така е най-добре? Той изключи интеркума и вдигна телефона. Минута по-късно Чапман се свърза с Лоран Седжик. Извинявам се, че ви безпокоя. Не ме притеснявате. Изрече гласът монотонно. Какво мога да направя за вас, мистер Чапман? Уязвимостта започва да се вижда. Малко е рано. Все пак, Необходими са ни само още няколко часа. Не виждам проблем, знам. Но съм единственият, който контролира. Разбирам, произнесе Седжуик. Някой наясно ли е, че борсовите позиции са генерирани от компютър? Не. Вече имаме лоши позиции за около половин милиард. Някой все пак ще реши да провери числата от наша страна. Последва пауза. Това би било грешка. Да, аз, аз си давам сметка. Тогава ще трябва да се погрижите за това. Изминаха няколко секунди, преди Чапман да отговори. И продължавам да изкупувам тези позиции, докато това ще стане ясно, когато стигнеш достатъчно далеч. Значи наистина се каним да го изпълним до край. Последва нова пауза. Мислех, че сме го изяснили. Тишина. Разбирам. Мислете за него, като за експеримент. Мартин. Една контролирана околна среда за изпробване на реакцията. Нека се уверим, че околната среда наистина е контролирана. След секунда събеседникът му затвори. Чапман се облегна на стола и се обърна да погледне небето през прозореца на кабинета си на 50-ти етаж. Седжуик винаги му ги сервираше такива. За повета се изпълнява до край и толкова. Чапман беше с него от последните дни на корпорацията Лорън, част от драстична реорганизация, която бе оставила Седжуик буквално изолиран. Но дори и тогава мъжът бе проявил пълно равнодушие към загубата на 60 милиона акционерен капитал само след три месеца отново бе стъпил на краката си и продължи да напредва. Чапман никога не го бе запитал как бе успял да го направи. Това беше част от аурата. Това беше и причината Марти да остане толкова близо до него. Седжуик бе извоювал доверието му. Той си пое дълбоко дъх и натисна бутона на интеркума. Какво ще кажеш за един малък обяд? Тим, да ме въведеш докъде си стигнал. Черпите ли? Разбира се, той направи пауза. Нали винаги аз черпя? Той освободи интеркома и протегна отново ръка към телефона. Хотел Донато очакваше синьор Фабрици и жена му от Неапол за един продължителен уикенд. Италианците никога не оставяха паспортите си на портиера. Сара бе уредила всичко, включително и бутилката шампанско в стаята. Може би бе наясно, че Ксандър щеше да има нужда от нея. Като се вземеше предвид абсурдността от последните няколко часа, той беше на ръба да направи нещо неразумно почти не се тревожеше от абсолютното си неблагоразумие, което бе проявил на гарата, като последва преследвача си. Онова обаче, което го бе изкарало окончателно от релсите, беше усмивката на мъжа. Той се опита да прогони тези мисли, докато сядаше на дивана и качваше краката си върху малка масичка. През прозореца строеше жълто сияние и хвърляше неприятен отблясък в очите му, докато обмисляше дали да не дремне. Знаеше, че има време. Сара трябваше да пристигне след два часа. Докато се опитваше да си намери място така, че уличната светлина да не дразни очите му, той успя да събере енергия, колкото да раздвижи плещите си. Очевидно, трябваше да се напрегне доста. Изправи се с усилие от дивана. Реши да предпочете студения въздух на флорентинската нощ и излезе на балкона с метален парапет, който се издигаше 6 етажа на дей Пацани. Резкият повей на вятъра изби от главата му всички помисли за дрямка. Гледката от лявата му страна обаче беше това, което го накара да забрави изцяло умората си. Дон Кихот и верният му оръженосец Санчо. Дебелият и ниският беше от ляво, а високият и слабият – от дясно. Неуважението му към може би най-изумителният архитектурен ансамбъл го накара да се усмихне. Окъпани от ярките светлини, домо и кампаниле го гледаха, Централното око от матирано стъкло на катедралата проникваше в дълбоките сенки, хвърляни от мощните лампи 30 на метра понадолу. Очевидно техните създатели са били повече художници, отколкото строители. На Александър му се стори, че двамата сякаш бяха заели позиция в очакване на неизвестна атака, спокойни в компанията на другия. Имаше нещо безкрайно успокояващо в тяхното търпение. Студът започна да пронизва гърба му. Той се вгледа копнеж в блясъка на градската улица под краката му и се върна обратно в стаята, Затваряйки плътно двете френски врати. В зловещ синхрон си штракването на бравата, звукът от вкарването на ключ във вратата на стаята накара кръвта да се отегли от лицето му. Образите от флорентинската нощ мигновено излетяха от главата му. Мястото им веднага бе заето от една прекалено жива представа усмивката на брадатия. Умът му трескаво запрепуска, докато през това време гърбът му замръзваше опрян о ледената врата. Той се почувства напълно изолиран, прикован към стъклото. Заловен в капана на гневната светлина от настолната лампа. Дръпни се от светлината, дявол да те вземе. Дръпни се от светлината. Думите, произнесени от неизвестен източник дълбоко в него, го пронизаха, а секундите продължаваха да препускат безмилостно. Той се втурна към лампата, за малко щеше да удари пищяла си в ръба на стъклената масичка, преди да се добере до ключа на лампата. Стаята потъна в полумрак. Само мекият отблясък от уличното осветление хвърляше странни очертания върху стените. Той дочу деликатното завъртане на дръжката на вратата и изкърцването на пантите и се хвърли надясно зад детинското прикритие на едно кожено кресло, заемащо съвсем подходящо място въгъла. Широка ивица от светлина започна да прониква в стаята, докато през това време той трескаво се озърташе за нещо като оръжие. Окото му се закачи в овалните очертания на бутилката с шампанско. Александър я улови за шийката и я дръпна към себе си, готов да я използва всеки момент. Той затъй дъх и се опита да успокои картечния ритъм на сърцето си. Беше повече от сигурен, че бумтенето му се чува и до другия край на стаята. Нечия сянка изпълни пространството между затворената врата и касата, плъзна по тавана и докосна крехкото му укритие. Слушаше напрегнато отмерените стъпки да напредват в стаята, без да мръдне и на милиметър. Внимателни стъпки, пробващи почвата. Думата професионалист в миг изпълни съзнанието му, като още повече напрегна пръстите и дробовете му, и той усети как и малкото останала му енергия започна да се изплъзва от мускулите му. Фигурата напредваше сантиметър по сантиметър, като от време на време разсеяната светлина от улицата изваждаше от мрака турака тукитка. С един отчаян пристъп на енергия Ксандър изкочи от ъгъла, и се хвърли върху неясните очертания на ръка в полумрака. Другата му ръка замахна с бутилката върху безплътния контур на фигурата. Усещането, което изпита в следващия момент, беше съвсем неочаквано. Някакъв остър като игла предмет се заби в меката част на китката му, изтръгвайки импровизираното оръжие от ръката му. Прорязваща болка се стрелна по ръката му, докато в същия миг нещо издърпа пода, пода под краката му. Той се стовари по гръб върху пода с ръка. Все още владение на тайнствения нападател, чиято подметка притисна безмилостно шията му. Натиск, достатъчен да неутрализира всякакви опити за движение, с изключение на задъханото му дишане. Парализиран повече от собствения си страх, отколкото от останалото, Ксандър зачака финалния удар. Такъв обаче не последва. Желязната хватка около китката му се разхлаби, а в следващия момент и подметката се отмести от шията му. Ксандър остана да лежи на пода свободен, но замаян. Той бавно издърпа ръката си и опита да се изправи на крака, но болката в рамото му не му позволи да се надигне. Сгърчен на пода и стиснал китката си с другата ръка, Ксандър вдигна поглед. Над главата му се бе надвесила Сара. Господи! В гърлото му се надигна буря от емоции. Не беше сигурен дали да избухне в гняв или да се отпусне успокоен. Какво правиш по дяволите? Той отново направи опит да се отлепи от пода. Но не успя. Разумът му все още беше прикован върху режещата болка в рамото. Какво правиш по дяволите? Повтори той. Сара се пресегна под мишницата му и опита да му помогне да се изправи на крака. Той почти инстинктивно се дръпна назад. Унижението, което беше изтърпял, прикован на пода, без да може мръдне, не можеше да бъде опростено с просто протягане на ръката. Усети как някаква топла течност се плъзна между пръстите му, беше кръв от раната на китката му. Мъчейки се да прогони бомтенето в главата си, той се изправи до седнало положение на пода като през цялото време гледаше да се държи по-далеч от протегнатата й ръка. Добре съм, не направи особен опит да прикрие гнева и бесилието си. Нуждая се само от превръзка на ръката си. Не си добре, отвърна тя в очакване той да се изправи, преди да се отправи към малкото коридорче, където штракна лампата и затвори вратата. Внезапната силна светлина само усили гнева му. Трябва да видя китката ти. Искрената загриженост в гласа й, макар и целенасочена, нямаше голям ефект. О, значи сега си и лекар. Зная какво направих. Раната не е дълбока, но ще кърви. Тя направи пауза, за да се извини още веднъж. Съжалявам. Помислих си, че ти... Аз какво? Какво би могла ти да? Ти се нахвърли върху мен в мрака, а аз не понасям такива обноски. Тя тръгна към спалнята. Сега беше негов ред да направи пауза. Добре, изрече той, а режещия тръп в гласа му бе видимо смекчен. Мислех си, че ти си... Той се опита да разбуди по заспалия си гняв. Не знам. Той тръгна към дивана и седна внимателно. Защо се вмъкна по този начин в стаята? Защо не светна лампите? Попита той с глава, обърната към спалнята. Защото чух как някой изгаси лампата. Обясни спокойно Сара, връщайки се с малка леко на мокрена кърпа. Седна до него и го зачака да протегне ръката си. Защо изключи лампата? Мислех си, че ти че може да са двамата мъже, от които успях да се отскубна по-рано тази вечер. Той подаде ръката си. А и не те очаквах толкова рано. Остра болка прониза ръката му, когато тя започна да попива кръвта от раната. А и защо го нямаше пиколото степ? Не съм предполагала, че ногтите ми могат да бъдат толкова ефективни. Такива са, пореден спазъм на болка с гърчи лицето му. Защото италианския ми не е много добър. забравили? ли? Нямам желание да афиширам факта, синьор Фабрици. Тя започна да увива кърпата около китката му плътно, за да спре кръвоизлива. Какви двама мъже? Точно преди града. Поиграхме си малко на Луна парк. Сара продължаваше да притяга импровизираната превръзка. Не се тревожи, отървах се от тях на гарата. Добре, тя се изправи и отида до сака си, който бе оставила в дъното на коридорчето. Ще се изкъпя. И тогава вече ще ме въведеш в подробностите. Александър я загледа смаян. И това ли е всичко? така мисля. Тя беше заета с търсене на нещо. Току-що ти съобщих, че малко остана да ме прегазят, че те взех за някакъв убиец, че мога да изгубя кръвта си. Няма да изгубиш кръвта си. А ти отиваш да вземеш душ. Така ли? Да, тя го загледа за момент, може би с по-голямо облегчение, отколкото искаше да демонстрира. Извади козметичния си комплект и няколко дрехи от сака, преди да тръгне отново към банята. Притиска и превръзката в продължение на 5 минути. Излизам след четвърт час. Ксандър я проследи как влиза в спалнята. Момент по-късно шумът от чортяща вода му донесе странно успокоение. Явното и безразличие го накара да се замисли над последните няколко минути над лекотата, с която се бе справила с 90 кг мъж, висок 186 см, само за няколко секунди. А дори и да се опиташе да се самозалъже, че е бил всичко друго, освен лесна плячка нестихващата остра болка в рамото и пулсиращата болка в китката му бяха достатъчно доказателство, че той не бе представлявал никакъв проблем за нея. В памета му изплуваха. Двамата мъже, които тя бе споменала, че се опитали да я посплашат в онази пуста уличка в Нью Йорк. Не беше трудно да се досети колко лесно трябва да се е справила и с тях. След като изчака 4 минути преди да спре притискането на превръзката си, Ксандър реши да хвърли няколко шепи вода върху лицето си и да смени ризата си. Издърпа я внимателно над главата си, пусна я на пода и се запъти към умивалника в коридорчето. Водата оказа наистина освежаващо въздействие, особено върху врата му. Дори и рамото му приветства няколкото случайни пръски. Дръпна една кърпа за ръце и се подсуши, като без да изкарит насака сака на Сара на връщане в стаята. Неловкостта му го накара да изпита известно тързание на съвестта, докато приклякаше да я намести и да пъхне вътре няколкото изпаднали вещи. Докато ги напъхваше, видя вътре пет кафяви папки, плътно притиснати от края от другия багаж. За миг осъзна, че втори такъв шанс няма да му се отдаде, хвърли бърз поглед към банята. Водата шуртеше с пълна сила и с някаква детска възбуда полека издърпа изтърканите папки от чантата. От кориците им го загледаха двете имена, които той бе проучвал през последните две години, плюс тази на вотапек. Папката на Тайк беше определено най-дебелата, но представляваше най-малък интерес за него края на крайщата Сара бе използвала неговите статии, за да събере информацията. Макар и не толкова впечатляваща от пръв поглед, папката за Седжик изглеждаше най-подходяща за начало. Той я положи на пода и я разгърна. Лоранс Карил Седжик, години, 57, роден в квартал Парк Авеню, Нью Йорк. Богатство от недвижимо имущество и древни проценти в различни издателски къщи. Родителите, и двамата загиват при самолетна катастрофа през 1961 година. Ранните му години. Основно под надзора на економки и серия наставници. Преди пет години изоставя поста си на председател на корпорация Уорън. Голяма ангажираност с силно диверсифициран акционерен капитал. Надежни източници на информация потвърждават, че това не е била дружеска раздяла. Въпреки написаното в пресата, носи се слух, че е манипулирал няколко търговски къщи. Някои от които са причинили големи проблеми на високопрофилирани банкови къщи. Съветът на директорите на корпорация Уорън разкрива на време измамата, за да предотврати по-големи загуби и тогава бързо иска оставката му. Ксандър прехвърли по-надолу страницата. Бяха основно факти, които или бяха несъществени, или бяха публично достояни. Училища Дирфилд, Принстън, два брака, завършили с развод. Една дъщеря в частна академия не в Швейцария. Нищо особено, ако изключеше една много тревожна информация. Две години Фитън, ангажиран в нещо под името независимо изследване, преди постъпването му в Дирфилд. Годините е 1954 и 1953. Ксандър се вгледа в числата. Тайк, помисли той. Същият период от време. Сара явно също бе видяла връзката. Отстрани на полето имаше малка червена отметка. Ксандър прелисти страницата и продължи да чете. След Оран създава нещо като клика около себе си. Смесица от някои от по-могъщите фигури от света на финансите. Някои по-известни имена Саймън Максуел от Леман, Диана Кокс от Морган и Мартин Чапман с групировката Хелпърн. Какво възнамерява да прави съвместно с тях? Остава загадка за читателя. Ксандър се зачуди, защо не се споменаваше последната компютърна авантюра. Това изглеждаше като очевиден отговор на въпроса. На това място докладът правеше необясним скок. Беше очевидно, че няколко параграфа са били отстранени и е бил направен доста неумел опит за съшиване на изрязаното. Потокът на доклада се бе накъсал, препратките към изчезналите части от него изтрити, за да се поддържа номера. Очевидно през последните няколко месеца се бе случило нещо, което съставителят на досието бе решил да не включва. Непоследователността беше повече от очевидна. Свързано е с компютрите, помисли той. Но защо са премахнали този раздел? Та това е явната връзка към тайк. Шортенето на водата от банята изведнъж го стресна. Ксандър промя, че има на разположение не повече от 3 минути да прехвърли на бързо папката с Вотапек и да се върне на дивана, преди Сара да излезе от банята. Бързо отвори папката с материалите за Вотапек. Не бяха много, но във всички случаи съдържаха повече, отколкото му бе известно на самия него. Той зачете Антон Вотапек, роден през 1934 година. Има съмнение по отношение на автентичността на ранното му детство, родители, дата на раждане и други. Информация достоверна за периода е едва след 7 годишна възраст. С нищо незабележимо израстване, последвано от 3 години в Чикагския университет като дипломант, една година като кандидат на науките в образованието. Докторска степен от Колумбийския университет по социология, последвана от няколко години работа извън граница по различни стипендии. Завръща се в САЩ през 1963 г. като заема пост в групата Кахил авангарден образователен форум, имащ за цел да съживи системата на образование в основното училище. Възниква въпрос за взаимоотношенията му с Артър Кахил. Има признаци, че при борба за контрол в правителствения съвет на директорите, Вотапек е бил изритан, подава оставка през 1965 г. Плановете за Център по обучение започват в края на 1966 г. Ксандър прехвърли набързо следващите няколко параграфа и научи още малко подробности за трагедията, разиграла се през август 1969 година, но тя не успя да задържи особено вниманието му. И въпреки това, по някакви причини, той отново бе изпитал онова чувство за непълнота на информацията, че някаква припряна работа на рязане и слепване е била извършена и при Вутапек, която премълчаваше много неща, но която ясно загатваше, че има още много. Не се споменаваше за никакви имена, свързани с центъра по обучение. Деца, учителска колегия, спонсори, нищо. В действителност информацията, като се изключеше много загадъчното първо изречение за първите години на Вутапек, можеше да бъде намерена от всеки, що годе опитен изследовател. Не, ставаше ясно, че докладът сочи на някъде, но не чия ръка бе изтръгнала пътя показателя от мястото му, сякаш само за да раздразни любопитството на изследователя или на читателя. И никаква следа от Седжуик или Тайк. Нищо след 1969 година. Никакви направени връзки, нищо. Много му се искаше да разлисти и последните страници, но неохотно се насили да пъхне обратно папките в сака и справи се с усилие на крака. Този път рамото му вече не беше така сковано, както преди четвърт час наметнаха влията около врата си и след като видя, че няма да има време да стигне до дивана, се обърна към унивалника, тъй като през това време Сара излизаше от спалнята. Радвам се да те видя здрав и читав, не ти ли изтече кръвта, докато бях в банята? Беше облякла панталон и половер с висока яка. Косата й беше опъната назад в кок, червеният цвят на косата и сега още повече биеше на очи. Това беше първият път, когато Ксандър забеляза промяната. Различна е, нали? Кое? Косата ти. Ти не си единственият, който днес е имал неканени гости. Сара седна на дивана и започна да разлиства едно от списанията върху масичката за кафе. Надявам, че са ти били интересни, каза тя, без да вдига поглед от списанието. Ксандър трепна за момент, после продължи да подсушава врата си. Запъти се към нея с възможно най-небрежната походка. Да намеря кое за интересно. Папките в чантата ми. Тя вдигна глава, без следа от обвинение по лицето си. Запълниха ли някои празнини в знанията ти? Някой. Той проумя, че беше безсмислено да се прави на глупак. Как разбра? Много просто. Оставих чантата за копчана. Ксандър се извърна рязко към багажа й. Беше я забравил отворена. Наистина не ме бива за тия игри, помисли си той. Как е ръката ти? Продължи тя. По-добре, благодаря. Той бе застанал до вратата на спалнята, готов да поднесе обяснение. Вместо това се усмихна, влезе в стаята и започна да разопакова багажа си. След като разрови слоевете дрехи, той откри, че му е трудно да прогони от мислите си жената, която си седеше спокойно в другата стая, и която съвсем спокойно бе разобличила на халството му, без дори да повиши тон. Дали това беше същата личност, с която само преди няколко дни се бе срещнал на чаша чай? Не, това поне беше ясно. Косата, откровеният и тон, очите. Имаше самоувереност, която определено бе присъствала и преди, но която сега я е характеризираше специално. Може би най-добре беше да не задава въпроси. И въпреки това удивлението му не намаляваше. След като откри една немного смачкана риза, той се върна във всекидневната, като през това време се опита да я облече, без да повдига дясната си ръка. Искаш ли да ти помогна? Попита Сара и захвърли списанието върху масата. Благодаря ти. Този път щеше да приеме помощта й. Той подаде ризата, обърна се с гръб към нея и отпусна ръце до тялото си. Тя бавно намести ръкавите по протегнатите му пръсти и бавно издърпа яката по врата му, като спусна ризата върху раменете му. Докато я пускаше, тя докосна с пръсти раненото му рамо, сякаш за да се извини. За някой, който се бе опитал да го накълца, само преди 20 на минути, внезапната и нежност беше приятна изненада. Имаш хубав гръб, доктор Джасперс!» Коментарът и го свари съвсем неподготвен. След дълга пауза той успя да заекне. Аз, аз греба, това обяснява раменните мускули. Силна топлина внезапно обля цялото му тяло. Той продължи, без да се обръща към нея, като се опита да се закопчее по възможно най-бързия начин. Имам една от онези машини, в апартамента ми. Имитатор на лодка с гребла. Той затъкна ризата в панталоните си. Изненадваща бързина и заобиколи дивана на път за умивалника. Опитвам се да тренирам всеки ден с имитатора. Виждам, тя отново бе седнала с усмивка на лицето. Ксандър откри, че му е трудно да посрещне погледа й. Без да има някаква причина, той пусна чешмата и започна да си мие ръцете. Да, добре е, рамото ми вече е по-добре. Той изплакна ръцете си, подсуши ги леко с кърпата до огледалото и се обърна към Сара. Опита се да изтръгне най-добрата си усмивка. Какво ще кажеш за една вечеря? Да, тя го погледна и се пресегна към менюто по средата на стъклената масичка. Изглежда имат богат избор. О, Ксандър се смути още повече. Аз си мислех, че, като имаме предвид какво се е случило и на двама ни днес, мисля, че ще е по-добре да вечеряме в стаята. Просто за безопасност. Той кимна неловко. Добре, изглежда. Правилно. Плюс това ще имаш възможността да ми разкажеш какво мислиш за онези папки, преди да се срещнем утре с Пескаторе. Тя се съсредоточи върху менюто, макар че думите и сякаш изведоха Ксандър от моментния му ступор. Карло, промърмори той. Знаеш ли, Карло го нямаше в Милано. Сара вдигна рязко глава. Всички следи от усмивка бяха изчезнали от лицето й. Това необичайно ли е за него? Не. Ксандър седна редом с нея. Но сега ти се струва необичайно. Да, той кимна, повече на себе си, отколкото на нея. Струва ми се необичайно. Чикаго, 2 марта, 12.47 ч. Тълпите от служители излезли в обедна почивка и спълниха улиците. Мартин Чапман бе потънал в дълбок разговор с младия си. Адвокат обсъждаха зърнената криза между залъците от сандвич с чили. Том леспи и изтри устата си с салфетка, докато крачеха. Тогава компютрите са се прецакали. Марти, казвам ти, този рязък скок за последните две седмици. Може да се основава на множество сделки с висок риск. Например, фермери продават от зърнените си резерви на инфлационни цени. Виж, не мисля, че трябва да ти обяснявам основите на финансовото дело. Ако зърното не върви по този начин, мислиш, че ще избухне голяма паника сред хората ни. О, хайде, Тим. Ами тогава можеш да ми се присмееш, Марти. Нека само да проследя тези числа. Да видим откъде идват позициите. При най-лошия сценарий губи един следобед. Наистина ли мислиш, че вече съм задал на компютъра да извърши началното проучване. Максимум два часа. Някаква жена се размина с двамата мъже, като без да иска отразка ръката на младия анализатор с гривната си. Гилеспи почти не обърна внимание на дръскотината. Жената се обърна и се извини. Едва доловим знак на разпознаване, премина по лицето на Чапман. Жената продължи по улицата. О, нищо хайде пак! Пошегува се Гилеспи. Винаги бих могъл да прекарам два часа с нея. Той се разсмя и се обърна към Чапман, за да продължат пътя си. Не бяха изминали и десетина крачки, когато младежът внезапно спря. Чапман видя как усмивката изчезна от лицето му. Гилеспи загуби ориентация и за момент примига няколко пъти. Сякаш да прогони залепналата за очите мрежа, но не успя. Сграбчи рамото на Чапман, който наблюдаваше как лицето на младия анализатор се изкриви от спазъм. Няколко секунди по-късно тялото му се сгърчи на земята. Чапман се развика за помощ, докато приклякаше до приятеля си. Той беше наясно, че и да дойде лекар нямаше да има никакво значение. А невризмът на главния мозък беше смъртоносен. Внезапен, необясним, макар и напълно правдоподобна причина за смъртта му. Ранното следобедно слънце се отразяваше върху полюшващите се вълни, и придаваше странно затоплен блясък на студения въздух по брега на Кейпкот. Пясъкът, примесен с падналия сняг, послушно потъваше под обувките на Антон Вотапек, чието жилесто тяло беше загърнато в дълго кожено палто. Той бе сплел пръсти на гърба си, а раменете му бяха леко провиснали напред, докато крачеше само на една ръка разстояние от вълните. Походката му беше бавна не само поради пясъка или снега, но и заради фигурата до него, която правеше всичко възможно да се придвижва по несигурния терен. По възрастният мъж крачеше по-надолу по склона, с което и двамата изглеждаха на един ръст. Придружаваха ги двама млади мъже, сплътно прилепнали по тялото дрехи с руски ушанки и високи ботуши. Бяха напълно изолирани от дългата ивица на брега. Трима други мъже седяха в кола на около половин миля на един паркинг, отдавна забравен от летовниците. Двигателят на колата работеше. Както винаги на тях не им е казано, че се срещам с теб, Израмжа по-възрастният мъж, с от разходката дишане. Вероятно така е най-добре, Кимна Вотапек. Джонас и Лари са напълно ангажирани с първия опит. Икономическата фаза трябва да започне. Не си блъскай главата с такива неща, Антоне. В тона на възрастния мъж се промъкна укор. Войниците трябва да изпълняват заповедите и толкова. Фраза, която бе чувал толкова често, твоята задача са децата. Не го забравяй. Той се усмихна. Урокът бе приключил. И все пак имаш право. Вашингтон беше чудесно изпълнена задача. Подреди идеално сцената. А акцентът, макар и вече почти американизиран, се усети в последните му думи и напомни на Вотапек за първите му дни с този мъж. Дни, прекарани в прогонването на всякаква следа от акцент от собствения си глас, така че да може да заеме мястото си в един нов свят. Едно ново общество, свободно от петното на миналото му. Америка. Тогава бе прегърнал идеята и не бе изгубил нищо от плама си през последвалите години. Само, че проблемът беше там, че нещата бяха тръгнали ужасно зле. Да, войната беше спечелена, усещането от очакването, на истинското обещание. Дълбоко. Но страхът беше поразил активността, самодоволството беше заменило посоката, а съпреживяването беше разводнило всичко. Още думи от книга, която бе виждал само веднъж. На млади години в Отапек, бе наблюдавал как ограниченията на студената война бяха изцедили самия дух на Америка. Резултатът беше в маниеченост. Никакви програми, никакви призиви към бъдещето, защото никой не искаше да си цапа ръцете, да се подлага на риска от използването на властта за разпалването на истинска страст, отсъствие на самоотвърженост. Всяко нещо си струваше да се преследва и по този начин нищо не бе достигнато. Прекрасният нов свят, обществото, което им бе отправило такова предложение – се бе превърнало в нищо повече от подхранваща почва за всяко еклектично хленчене, което хората можеха да си измислят. Така власт не се използваше. Това беше оскърбление към нея. А Антон Вотапек беше възпитан да се отнася към властта с по-голямо уважение. Хората имаха нужда да бъдат получавани, напътствани. Те се нуждаеха от морална визия. Това му бе внушавал през всичките тези години мъжът, който крачеше редом с него в момента от Монтана съобщават, че при децата всичко се е нормализирало, добави Вотапек. Както и знаехме, че ще се случи. 30 години, а само 6 такива случая. Имали сме голям късмет. Това е изпитание за водачеството ти. Вотапек кимна и заговори. И все пак бях длъжен да предогадя проблема. В гласа му се бе промъкнала известна нервност. Имахме подобни вълнения и в 7 или 8 от другите ни бази, но успяхме да намерим начини да избегнем. Такива екстремни мерки. Ти поставяш под въпрос метода ли? Попита старецът. Не. Разбира се, че не. Просто. Трябваше да съм подготвен по-добре. Боиш се да не повториш грешките си. По-младият мъж кимна. Колко пъти трябва да ти казвам, че това не е само твоя грешка? Старецът изгледа някогашния си ученик. В очите му имаше топлина. Това беше неизбежно. Онези деца не бяха правилно възпитавани. Нашата програма не беше най-подходящата за култивиране на правилния вид устрем, без да насърчаваме определен елемент на насилие. Ненависта е могъщо оръжие, Антоне. По-могъщо, отколкото който и да е от нас, може да си представи. Ние се нуждаехме от време, за да разберем как да я контролираме. Не можеш да обвиняваш себе си за едно определено ниво. От наивност, преди толкова много години. Вотапек остана мълчалив. Антоне. Това чувство за неадекватност, това е резултат от последния случай. Той направи пауза, преди да продължи. Или защото той ти напомня за момичето. Вотапек не му отговори веднага. Имаш предвид Алисън? Старецът спря. Да, Алисън, топлината се бе стопила в очите му. Толкова пъти сме го предъвквали, че вече ми е омръзнало дори само да го слушам. Онова беше преди 30 години, за да се безпокоиш повече за нея. Ти направи за нея всичко, което е по силите ти. Той потупал от отъпек по гърба. Трябва да се връщаме. Студът вече става непоносим за мен. Децата, Антоне. Мисли само за децата. Сара издърпа завесите и моментално беше заслепена от слънцето. Все още с натежали от сън клепачи, тя притисна буза към ледената повърхност на стъклото, за да се разсъни до край. До този момент само веднъж бе посещавала Флоренция, като студентка и се бе интересувала далеч повече от младите италианци, които я бяха накарали да се почувства толкова добре дошла, отколкото от великолепието на града. А в момента, като гледаше вляво от себе си, тя видя как слънцето къпеше в лъчите си ръбестото кубе на катедралата, свече гъста тълпа туристи в подножието й. Тя се дръпна от прозореца и се запъти към спалнята. Почука на вратата да види дали Джаспър вече е станал. Като имаше предвид на му, заслужаваше да си поспи още малко. Предната нощ бе положила големи усилия, за да го убеди някъде към два през нощта, че тя ще се чувства далеч по-удобно на дивана, отколкото на леглото. Ксандър накрая бе склонил, забравяйки етикета, на който го бе учил наставникът му, частично заради умората, но най-вече заради споменаването и за възможни нежелани гости през нощта. Кой би се справил по-добре от двамата в подобна ситуация? Разбира се, тя се бе пошигувала, но предложението й за малко не го разобеди. Усмивката на лицето й сега и припомни моментното изражение на паника, което го бе обзело. Тя отново почука, изненадана от липсата на отговор. Търсиш ли ме? Разнесе се гласът му зад гърба й. Тя мигновено се обърна и го видя да влиза през вратата на стаята с поднос в ръка. Тя придърпа по-здраво одеялото около кръста си. Нося кафе и круасани. Не те чух да ставаш. Изумен съм. По лицето му плъзна широка усмивка, докато полагаше подноса върху масичката. Когато станах сутринта и те видях, как сладко спиш, реших, че е най-добре да не те будя. Сигурно ми е било необходимо. Тя дръпна тежкото кресло до масата, докато Ксандър разливаше кафето в две чаши. Окото й се закачи в дебелата превръзка около китката му. Съжалявам за това. Не се притеснявай. Портиерът имаше пълен комплект, аптечка за оказване на първа помощ и беше повече от щастлив да я използва. Даже си мисля, че направо беше възбуден. Нищо не усещам. Радвам се да го чуя. Аз също. Ксандър примига от горещината на първата глътка кафе, отново се опитах да се свържа с Карло от един автомат в фойето. За нещастие, пак нищо. Може би още не е стигнал до кабинета си. Предположи тя, докато си мажеше круасана с дебел слой сладко. Не! Той е работохолик. Обикновено към 7 часа сутринта вече е в кабинета си, най-късно в 7 и половина. Просто не е обичайно за него. Сара се изправи, като взе чашата си с кафе. От устата изтърчеше голямо парче круасан. Тя извади няколко неща от чантата си до леглото. Ще трябва да проверим какво става. Само да си направя туалета и можем да потегляме. 20 минути по-късно Ксандър я е следваше по Виаде и Панцани, широко авеню по флорентинските стандарти. Дебели, грубо одялани камъни в кафяво и сиво служеха като броня за някои от по-доминиращите сгради, груби втори братовчеди на гладко. Измазаните полирани магазини, сбутани между тях. Най-старият сред тях сякаш не можеше да се държи в изправено положение, и като че ли се бе отпуснал върху съседните сгради. Фамилиарността придаваше на сбития ред странен вид на другарско отношение. Дърво, цимент и камък, споени в едно цяло срещу времето и стихиите. Ксандър приближи Сара и тя плъзна ръката си под неговата. Той не успя да прикрие изненадата си. Не се тревожи, докторе. В семейство фабрици това е прието. Ксандър кимна, макар че тя долови лекото му колебание. Продължиха по посока към катедралата чувството му на известно неудобство с нея като жена. Очевидно нещо, което той бе установил едва предната нощ, и я порази по някаква странна причина очарователно. Мислейки в момента за това, тя не можеше да не си спомни с удоволствие епизода с обличането на ризата. Стисна го леко за ръката и усети как рамото му се напряга. Да не ти причинявам болка. Да не е болното от снощи рамо. Попита го тя, макар и да знаеше, че не е нараненото. Не, не, всичко е наред. Другото рамо беше, отвърна той. То о май бързо се оправи. И той разлюля като махало куфарчето, за да й покаже. Ето, виждаш ли? Добре. Тя започна леко да ускорява ход. Тогава ми кажи какво виждаме пред нас. Мигновеното му чувство на облегчение беше болезнено очевидно. Това беше, може би, най-добрият вариант. Реши тя да скрепи чувството на съгласие с една импровизирана беседа върху историята на Ренесанса и архитектурата в края на краищата на плещите му се бе стоварил солиден товар през последните няколко дни и тя знаеше, че едно минутно отклонение в неговия свят щеше да го отпусне. Това можеше също така да преодолее чувството му на смущение, че върви с такава красива жена. Като го слушаше само с едно ухо и от време на време кимаше или казваше «разбирам», тя оглеждаше цялото пространство около тях за всяко подозрително или внезапно движение в все по-сгъстяващата се тълпа. Когато достигнаха пияца Сан Джовани, сградите постепенно изостанаха назад и туристите, които до този момент бяха крачили бавно, изведнъж рукнаха напред като пролетен поток. му хармонично се вписваше в околната среда със своето величие, с матовите си стъкла и мраморни фасади, отразяващи ослепителното слънце. Малцина бяха обезкуражени от ослепителното слънце, Фотоапарати штракаха в синкопен ритъм с нарастващото ехо от стъпките на хората. Може би по инстинкт Сара попита дали има поспокоен маршрут до университета. Ксандър спря и кимна наляво към една малка уличка, отделяща се от площада. Това е най-краткият път, но ще пропуснем двореца на медичите и голям брой други прекрасни. Мисля, че за сега можем да пропуснем гледките. Сара се усмихна на младия учен и видя проблясъка от разбиране в очите му. Правилно, той кимна, ще минем по по-слабо натоварения маршрут. Не желаеш обаче да пропуснат баптистерията. Голямата издадена сграда пред катедралата. Той поведе Сара по край стените и спря пред най-источната врата. Вратите на рая на Джиберти ги гледаха от високо. Сцени от Библията се издигаха от бронза в богатила като шести линии. Прогонването от рая. Запетая. Жертвоприношението на Исак Запетая. Моисей на планината Синай. Ксандър гледаше в захлас. По някакъв начин скулптурът бе уловил мъката, възторга, непосредствеността в тези сцени. Сара също откри, че е много трудно да не гледа, да не изпадне под въздействието на смайващата красота и списа по вратите. Но един вътрешен глас и казваше, че не трябва да спират. Твърде много хора се тълпяха около тях. Тя го дръпна за ръката и го поведе към по-тесния път и сравнителното му спокойствие. Тесните очертания на почти безлюдната улица и вдъхнаха повече увереност. Дори и слънцето сякаш беше склонно да не им пречи, като се криеше зад високите стени, издигащи се от двете страни на тясната уличка. След няколко минути пред тях се появиха първите признаци за близостта на учебното заведение. Студенти, щъкащи насам насам, неколцина от тях стиснали униформените кожени чанти, преждевременно износени от годините злоупотреба с тях. Пътят им излезе на пияца Дел Марко, голям площад, който служеше като преден план за една красива църква и един доста внушителен манастир. Ксандър посочи към един плакат от страни върху арка без прозорци, която беше входа на университета. Неколци на студенти се стрелнаха забързани по край тях. Сигурно е време за лекции, усмихна се той. Иначе едва ли ще си щупят краката от бързане. Преминаха през серия дълги арковидни проходи от червени тухли и излязоха в открит вътрешен двор с няколко дървета без листа и дървени пейки, всичките обградени от може би 7 или 8 тумбести малки сгради, като всяка представляваше амалгама от пестеливостта на късното средновековие и седем столетия непрекъснати промени. Ксандър се опита да си припомни в коя от сградите беше кабинетът на пескаторе. Мисля, че е тази, посочи той. Да, тя е. Със странното приведено дърво отпред. Той е някъде на първия етаж. Двамата поеха по една от безбройните кръстосващи се пътеки, прорязващи отворения двор, паяжи на павирани ленти, свързващи всяка сграда с останалите. Без да намалява ход, Ксандър преодоля няколкото неравни каменни стъпала в подножието на сградата, в която се помещаваше пескаторе, отвори една грапава дъбова врата, като разсеяно я придържа, за да мине Сара. Тя разбираше, че съзнанието му е обсебено вече единствено от ръкописа, който бе прогонил почти изцяло школовката на Лунсдорф от ума му. Без да погледне дали тя го следва. Той се втурна през още няколко стълбища, и забърза по безлюден коридор от лявата му страна. Сара изоставаше на няколко крачки след него. Пространството около тях потъна в полумрак стръшването на вратата зад тях. Само тук там се промъкваха самотни слънчеви лъчи. Стори се, че дългият просторен коридор, пронизван тук, там от лъчите на слънцето, сякаш изчезваше в стена от някаква тъмна мъгла, обгърнала Ксандър в мрачното си сияние. Единствено ехото на забързаните му крачки изпълваше коридора. Тя ускори крачка, за да влезе в ритъма му. Настигна го точно в момента, когато очите му блеснаха при вида на кабинета на пескаторе. Изгарящ от нетърпение, Ксандър почука деликатно по дървената врата и зачака, като се облегна на нея, сякаш в очакване да долови приглушените стъпки от другата страна. И изминаха няколко секунди. Отговор нямаше. Той отново почука, но този път прилепи уходо. Дебелата дървена плоскост. Нищо. Той се извърна към Сара с тревога в погледа си. Това е съвсем необичайно за него. Прошепна той. Направо не мога да повярвам. Сара го дръпна за рамото, миг преди той да блъсне силно вратата. Тя беше наясно, че не е необходимо да привличат излишно внимание към себе си, особено след като не знаеха какви хора имаше в другите кабинети наоколо. Измъкна две тънки метални пластини от чантата си и се огледа в коридора след което внимателно ги пъхна в ключалката на вратата. Ксандър гледаше напълно зашеметен. Ключалката и леко с превъртането на резето и Сара внимателно бутна вратата. Поведе Ксандър към вътрешността на стаята, поставила предпазливо другата си ръка отзад на кръста. Стаята беше в пълен хаос от разхвърлени навсякъде книги и документи. Чекмеджетата от стоманените шкафове висяха от ръбовете на металните парапети, готови да рухнат с цялото си съдържание от метър и половина височина върху пода. От тавана заплашително висеше от праният почти до края дървен корниз, заплашващ всяка минута да се стовари върху пода. Точно пред вратата бяха нахвърлени един върху друг няколко стола, с стърчащи във всички страни крака. Малкото светлина, която пестеливо проникваше през дръпнатите на бързо завеси, прибавяше своя дял към хаоса в стаята. Ксандър се приближи като омагиосън до бюрото и повдигна капака от към областта с най-малко разхвърлени книжа. Не пипай нищо, предупреди го шепнешком Сара, готова всеки миг да го дръпне за ръката при първото неблагоразумно движение от негова страна. Капакът се върна обратно към него, когато той се обърна. Погледни това, каза той. Какво се е случило тук? Той се нуждаеше от отговор, нещо, което да обясни до някъде хаоса около тях. Сара ясно виждаше, че той не беше в състояние да приеме очевидната причина. Имаше право да се тревожиш. Тя се обърна и затвори вратата. Стаята потъна в почти пълен мрак. По дяволите, израмжак Сандър, продължавайки да се оглежда и стаята. Това нямаше да се случи ако. Ако ти не беше дошъл в Флоренция ли, тя поклати глава, докато го заобикаляше, насочена към прозореца, сякаш жадуваща да надзърне през тънката ивица светлина, от малкото, което можеше да види зад стъклото, ставаше ясно, че това беше втори вътрешен двор, точно зад сградата. Беше безлюден. И въпреки всичко, трябваше да бъдат крайно внимателно, като се имаше предвид състоянието на кабинета и бързи, тя се обърна към него. Това едва ли би променило нещата? Те са знаели, че ръкописът е о него и се искали да го получат. най вероятният вариант, който би обяснил какво са имали на ум след пробния полет в Вашингтон. Както каза, това би го направило наистина могъщ документ. Тя започна да се оглежда и стаята. Въпросът е дали са го намерили. Не зная, гласът му прозвуча някакси зашеметено. Аз не мога да си представя, че биха стигнали чак до това, ако са знаели какво търсят. Ксандър видя, как Сара прикляка зад бюрото, огледа отново стаята, опитвайки се да навърже логически нещата. Според статията на Карло, той е дълъг 7 инча, добави той, и около инч дебел, подвързан в стара кожа, с печата на медичите, шест сфери върху щит. Явно не е бил толкова лесен за откриване. Иначе защо ще оставят такава бъркотия след себе си? И аз се чудя, той поклати объркано глава. Карло може да е вироглав, но не е глупав. Ако някой е търсил толкова отчаяно нещо, той би им го дал, чу се гласът и иззад бюрото. Точно така, кимна той. Какво правиш там долу? Измина дълга пауза, преди да му отговори. Може и да не е имал този шанс. Тя се изправи и изтупа пръха от коленете си. Какво искаш да кажеш с това? Долу на пода има следи от кръв. Също и по крака на бюрото. Килимът е разкъсан. Тя го погледна в очите. Имало е борба. Почакай, той заклати глава, вече на ръба на паниката. Какво искаш да кажеш? Но това е невъзможно. Защо ще му е на някого? Защото са искали да се доберат до ръкописа. Погледите им дълго време не искаха да се разделят. Това не е възможно. Изрече той, опитвайки се отчаяно да намери довод, с който да я убеди, да убеди и себе си, че предположението й беше нелепо. Та това би било повторение на историята на Айзенрайх, след 400 години. Убиват го, без да му дадат шанс да обясни, шокът от думата сякаш прониза цялото му съзнание. В продължение на половин минута той не каза нищо. Той е мъртъв, нали? Прошепна накрая той. Думите сякаш се изтърколиха от устата без негово желание. Нали? Не знам. Заради няколко страници от някаква си теория. Той огледа разхвърлените по пода книги. Ксандър внезапно изпита истинско сътресение. Гласът му сякаш се прекърши. Той не би направил нищо, не би проронил и дума, аз поне не мисля. Някаква празнота изпълни цялото му тяло. Пренебрегвайки предупреждението на Сара, той приседна на подвижната дъска на бюрото, премести малкото куфарче до краката си и с кръстени на гърдите си ръце започна да се люлее напред-назад. Сара го наблюдаваше как се унася все повече и повече, хипнотизиран от движенията на тялото си. Тя пристъпи сред книжата и го дръпна. Хвана го за ръцете, стисна го здраво и го принуди да я погледне в очите. Но ти не ги познаваш. Тя виждаше как той започва да задави въпроси за собствените си мотиви и чувството си за собствена вина. Беше ставала свидетел на това явление толкова често, че нямаше как да сбърка изражението върху лицето му размекване, което не можеше да позволи. На него или на себе си. Да ти кажа не те разбирам. Изобщо не мога да те разбера. В думите й нямаше никакъв укор, Просто констатиране на съвсем обикновен факт. Ти си способен да погледнеш на всичко това, с, не знам. С такава всеотдайност. Тя поклати глава. Иска ми се и аз да бях способна на това. Тя се вгледа отблизо в очите му. Още един невинен, още един избор. Не мисля, че можеш да обвиняваш себе си за това. Тя задържа известно време погледа му с очите си, преди да добави. Ръкописът. Възможно ли е да има място, където Карло да го е укрил? Просто така. Просто като какво? Отвърна тя. Пак на лов. Тя не каза нищо и пусна ръцете му. Ксандър разтърка лицето си в опит да раздвижи мозъка си. Правилно, Ксандър започна да се оглежда из стаята. Движението сякаш го пробуди от моментите на самообвинение. Ръкописът. Той кимна и се плъзна покрай нея. Служи си ръкавиците. Изрече настойчиво тя. Той изпълни нареждането й, без да спира, вече съсредоточен върху една голяма купчина книги в основата на лавиците. А сега мисли, каза той. Ако той е толкова умен, доколкото го познаваш. Тогава къде го е скрил? Ксандър коленичи и пъхна пръсти между голям брой гръбчета на книги с заглавия, които извикваха само някакви мъждиви спомени за съдържането им, докато изведнъж не се изправи рязко на крака. Но разбира се, в друга книга. Сара го загледа, докато той в миг забравил паниката, проверяваше останалите лавици с книги. А след това и пода. Къде си го пъхнал, Карло, очите му се стрелкаха из стаята и къде биха го захвърлили те, Сара вече нямаше търпение. Следотърсачът в нея се бе пробудил. Да пъхне кое? Запита го нетърпеливо тя. Той сякаш за пръв път от няколко минути си даде сметка за присъствието и в стаята. Може да ти прозвучи странно, но според мен някъде сред тази бъркотия трябва да се намира едно доста старо издание на признанията на Свети Августин. Свети Августин, книга 12, раздел 24, поне така мисля. Той се бе отърсил от моментната си слабост, и сега беше като пружина. Това е главата, в която обяснява виталността на интерпретацията. Това всъщност е доста налудничев и доста авангарден начин на писане върху свободата на мисълта. Той не спираше да се оглежда из стаята, докато говореше. Отнася се за Моисей и как никой наистина не разбира думите на Бог и как не ни се разрешава да го четем поради невежеството ни и така нататък. Сара го гледаше как крачи напред-назад, покрай стената с наклонена настрани глава, за да може да чете заглавията върху гръбчетата на книгите. Доста иронично за човек, наложил всички онези строги. Правила на католическата догма. Ксандър сякаш изнасяше лекция по история на теологията, но очите и пръстите му бяха ангажирани славиците до вратата. Основно, това е изобличителна реч срещу догматизма. Не ми нареждайте в какво да вярвам, мисли от този сорт. Карло винаги е мислил, че това е едно от най-важните твърдения на Августин говореше за него през цялото време. Това беше точно едно от онези неща, с които се сблъскваше всеки ден – борбата с тесноградието. Всички отхвърляха онова, което той правеше с Айзенрайх. Е, явно са сгрешили, добави той, вдигайки поглед към Сара. После отново насочи вниманието си върху книгите. Моето предположение е, че той би скрил копието на ръкописа в екземпляра си на признанията. Мястото, където интерпретацията му би получила полагащото и съуважение. Приключил с книгите до вратата, Сандър се придвижи до средата на стаята. Търси нещо наистина голямо и плътно. Дълго поне 14 или 15 инча и може би 2 или 3 инча дебело с заглавието признание на латински на гърба. Сара приклекна до него на пода и се зарови сред купищата книжа в нейния край. След около половин минута погледът ти се закачи в една избледняла златна инкрустация върху гръб на книга, като голямото с почти се бе изтрило. Тя вдигна книгата. Това ли е? Той е надзърна през рамото й, и веднага скочи на крака. Грабна я от ръцете и се върна до бюрото. Браво! А сега да видим дали го познавам така добре, както си мисля. Ксандър разчисти място върху бюрото и положи книгата върху него, като бавно отгърна курицата му. На първата страница имаше някакво дълго посвещение до някой си тегерман с почти неразбираем почерк. Ксандър отгърна дебелата пожълтяла страница, очаквайки да види малкия ръкопис. Пред погледа му се откри само съдържанието на книгата. За на улица, попита Сара, като гледаше приведена отстрани. Ксандър прелисти около три четвърти от книгата, без да си дава труд да й обяснява. Само оглеждаше горната част на всяка страница и продължаваше да прелиства. Но около 40 страници преди края спря. Сара погледна и видя малкия подвързан в кожа ръкопис, положен в центъра на изрязаните страници. Книга 12, раздел 25. Сбъркал съм номера единица. Той не можеше да скрие радостта си. Изражението му на триумф обаче мигновено бе сменено от това на пълно объркване. Предната и задната корица се притиснаха една в друга с изваждането на ръкописа. Между тях нямаше нищо. Той рязко ги разтвори. Имаше само останки от изрязани с браснач страници. Господи! Не им ли е стигало онова, което са направили, а ми е трябвало и да го унищожат? Съмнявам се, че са го унищожили, каза Сара. Разочарованието и не беше толкова явно изразено, като при Ксандър. Вероятно не са искали някои хора от митницата да им задават въпроси за книга с такава подвързия. За това и се я оставили тук. Но защо им е било да връщат обратно кориците вътре в Свети Августин, за да не привличат вниманието? Не знам. Ксандър захвърли кожения кълъв върху бюрото. И какво ще правим сега? Тя видя как решимостта започна да изчезва от погледа му, замествайки се от спомена за смъртта на пескаторе. Ами досиетата, все трябва да има нещо, което да ни даде представа за съдържанието на книгата. Тя се опитваше да задържи възбудата му. Досиета, правилно. Нова задача. Ново препятствие към разгадаването му. Както познавам Карло, той би бил много предпазлив. Хсандър отново огледа стаята. Като погледът му падна върху част от пода зад бюрото, трябва да са тук, каза той, сочайки към голям компютър въгъла на стаята, прикован с дебела верига към една стоманена стърчаща от стената въгъла града. Проблемът е как да се вмъкнем в него. Добави той, коленичил пред клавиатурата. Сара се пресегна през рамото му и штракна един ключ върху пулта. Екранът светна, хвърляйки синкаво сияние в стаята. Какво ще кажеш за това? Ксандър дори и не се обърна към нея. Да, благодаря ти. Знаеш, че не това имах предвид. Той по-скоро би кодирал достъпа до тях. Малък пулсиращ курсор се появи в горния ляв ъгъл на монитора. Ако е като онези в щатите, вероятно е нищо повече от проста софтуерна защита, предположи Сара. Имаш право на три опита с паролата, преди цялата система да блокира или в по-лошия случай да изпрати сигнал до главния компютър в мрежата и да вдигне по тревога охраната. На моя компютър имам същата защита. И твоят приятел Пескатор е случайно не ти е споменал паролата по някакъв повод, нали? Карло да направи подобно нещо. Ти се шегуваш. Да ти кажа право, Изумен съм, че са успели да открият свети Августин. Това си е било чиста проба късмет. Не, че това ни отвежда някъде, разбира се. Двамата мълчаливо се взираха в екрана в продължение на цяла минута. Каква ти е паролата? Попита го тя. Николо. Защо? Защо Николо? Макиявели. Нещо имаш предвид ли? Е, а кой е бил любимецът на Пескаторе? Августин. Ксандър извърна глава през рамото си, и се втренчи в нея със скептично изражение. Не е ли прекалено очевидно да имаш някаква по-добра идея? Той се извърна към екрана и въведе думата Августин, след което натисна бутона Enter. На следващия ред се появи малко уха. Последвано от пулсиращия курсор, единият куршум изгърмя. Остават още два. Да имаш някакви други предположения. Сара се замисли за момент. Какво ще кажеш за първото му име? Как е първото име на Августин? Свети. Ксандър отново я стрелна с поглед, този път още по-недоверчив от предишния. Не мисля, че е имал първо име. Не ми помагаш особено. Извинявай. Аз просто. Очите му внезапно застинаха. Изражение, което Сара беше виждала и по-рано, миг на проумяване, в опит да намери словесно изражение. Тя видя, как страните му бавно порозовяват от широка усмивка. Какво? Какво се сети? Нищо. Трябва да е пълна лудост. Той направи пауза. Какво пък? По дяволите. Той се извърна към компютъра и въведе няколко букви, натисна бутона Enter и видя как системата се задейства. Програмата започна да се зарежда. От гърлото му се надигна дрезга в смях, а захиленото му лице цъфна в широка усмивка. Какво? Какво направи? Ксандър се захили още по-широко, без да откъсва очи от оживелия екран. Моника, майката на Августин. Чичко Фройд направо вие от наслада в гроба си. По екрана бързо прелетяха няколко пъти безсмислени инструкции и предупреждения срещу нарушаване на авторското право, преди един малък курсор да стартира началото на нова поредица от символи. Ксандър въведе още няколко команди и по екрана тръгна голяма поредица от имена на файлове. Програмата я познавам достатъчно добре. Надявам се само италианският ми да не ме подведе. Сара се загледа как новият и партньор въвежда бясно необходимите команди. Като от време на време прави малки паузи, за да прочете изписаните по екрана съобщения, преди да продължи. Той се опита да й обясни какво прави, без да спира да чука по клавиатурата. По всяка вероятност е поместил файловете дълбоко в системата и бих се очудил много, ако ги е кръстил с имена като Eisenreich 01, Eisenreich 02 и така нататък. Тук пак ще го е измислил по най-добрия начин. Ксандър се раздвижи малко напрежението върху коленете му започна да дава отражението си. Три минути по-късно очите му светнаха с появата на нова група файлове. Списък с около 20 имена се изписаха прилежно едно под друго в горната част на екрана и по някаква причина привлякоха вниманието му. Точно онзи обем и в точния интервал от време, в който са създадени, каза той и отдръпна ръце от клавиатурата. Въпросът е, кои са важните между тях, след като познавам Карло, почти всички, ако не и всички, могат да се окажат безсмислени. Или още по-лошо, той може да е настроил някои от тях като капани, които да блокират системата и да вдигнат по тревога охраната, ако бъдат извикани. Карло е широко известен с тези си способности. Това е чудесно. Сара Кимна, замислена за мъжа, който вземаше такива изключителни мерки за сигурност по отношение на файловете си. Ксандър гледаше напрегнато екрана с ръце в скута си. Момент по-късно главата му рязко кимна и очите му плътно се затвориха. Той започна да свива и разпуска и умруци на бавни интервали. Какво правиш? Ше-ше-ше-ше, тихо. Странният ритуал продължи още половин минута, преди бавно да отвори очи. Сара се бе преместила до прозореца и напрегнато оглеждаше двора. Беше все така безлюден. Залагам на тези двата, продължи Ксандър. Пръстът му проследи имената тернистато, а и тернистато Б. Загадъчният му мисловен процес отново остави Сара безмълвна. Тя беше наясна обаче, че колкото и да беше сложен процесът в тези съдбоносни мигове, той все трябваше да си има някаква логическа обосновка, която вече и беше напълно непозната. Той беше в стихията си, а тя в нейната. И всеки от двамата са собствени правила на поведение. При враждебно обкръжение, опознай местността, очаквай всевъзможни осложнения. Ако си спомнеш, започна обяснението си той, Името Айзенрайх може да се преведе като «желязна държава». Ако съм прав, Карло е бил наясно със значението. Той посочи към първата част на една от думите върху екрана, но Сара беше по-заинтригувана от появилата се от най-источния арковиден изход на площада фигура. Тя само кимна с отсъстващ поглед. Терни е един от малкото останали центрове на италианската стоманодобивна промишленост. И като си помисля, макар че мога и да греша, той беше бомбардиран особено интензивно по време на Втората световна война от съюзниците по същата тази причина. Съзнанието й долови последното изречение и.